Първа книга Макавейска. Макавейските книги са преведени от гръцки. Глава първа. След като Александър, син на Филипа Македонец, който излезе из земя Китим, разби Дария, цар персийски и индийски, и се възцари вместо него в Елада, той извърши много войни, завладя много укрепени места и убива земни царе. И достигна до краищата на земята, като взе плячка от много народи. Смълча се земята пред него, той се въздигна и се възгордя сърцето му. Той събра твърде много силна войска и владя над области, народи и владетели, и те му станаха поданици. След това той легна на постелка и като почувства, че умира, повика знатните свои слуги, възпитани заедно с него от младост, и им раздели царството си още при живе. Александър царува 12 години и умря. И господаруваха слугите му всеки своето място, и след смъртта му те всички туриха на себе си корони, а след тях и синовете им, в продължение на много години, и умножиха злото на земята. От тях излезе коренът на греха, Антиох Епифан, син на цар Антиоха, който беше заложник в Рим. Той се възцари в 137-та година на Елинското царство. В уния дни излязоха из Израиля беззаконни синове и убеждаваха мнозина, думайки: да идем и да свържем съюз с околните народи, защото, откакто се отделихме от тях, ни постигнаха много бедствия. И понравих им се тия думи в техните очи. Неколцина от народа пожелаха и отидоха при царя, и той им даде право да извършват езически наредби. Те построиха в Ярусалим училище според езически обичай, установиха у себе си необрязване, отстъпиха от Светия Завет, съединиха се с езичници и се продадоха, за да правят зло. Когато Антиох видя, че царството заякна, замисли да се възцари над Египет, за да царства над двете царства. И навлезе в Египет със силно опълчение, с колесници и слонове, сездачи и много кораби. Той влезе в бой с Птоломея, египетски цар. Уплаши се Птоломей от лицето му и удари на бяг и паднаха много ранени. И завладяха те укрепените градове в египетската земя. След покоряването на Египет, в 143-та година, Антиох се върна, отиде против Израиля и влезе в Йерусалим със силно опълчение. Влезе гордо в светилището и взе златния жертвеник, светилника и всичките му съдове, трапезата на предложението и възливалниците, блюдата, златните кадилници и завесата, венците и златното украшение, което беше извън храма, и всичко обра. Взе също среброто, златото и скъпоценните съдове, взе и скритите съкровища, които намери. И след като ограби всичко, върна се в земята си, извърши убийства и говори с голяма надутост. Поради това биде голям плач в Израиля, по всичките му места. Стенеха началници и старейшини, изнемогваха девици и младежи и се измени женската красота. Всеки младоженец се предаваше на плач и тази, която седеше в брачната стая, беше в скръб. Затрепери земята за обитателите си и целият дом на Якова се облече в срам. След като се изминаха 2 години, царят прати началника на данъците в градовете на Юда, и той дойде в Йерусалим с голяма тълпа. Коварно им говори миролюбиви думи, и те му повярваха, но той ненадейно нападна града и му нанесе голямо поражение, като погуби много народ израилски. Взе плячка от града, изгори самия град с огън и разруши къщите му и стените му наоколо. Отведоха в плен жени и деца и завладяха добитъка. Обградиха Давидовия град с голяма и яка стена и с яки кули, и стана той за тях крепост. И туриха там нечестив народ, беззаконни люде, и те се укрепиха в нея. Приготвиха си оръжие и храни, и като събраха Йерусалимската плячка, туриха я там и станаха голяма примка. И това беше постоянна засада за светилището и зъл дявол за Израиля. Те проливаха невинна кръв около светилището и го оскверняваха, а жителите на Йерусалим се разбягаха поради тях, и той стана жилище на чужденци и стана чуж за своя род, и децата му го оставиха.
Светилището му запустя като пустиня. Празниците му се обърнаха на плач, съботите му на укор, честта му на унижение. Наспоред славата му се увеличи безчестието му и величието му се обърна в печал. Цар Антиох писа по цялото си царство, защото всички да бъдат един народ, и всеки да остави своя закон, и съгласиха се всички народи според думите на царя, и мнозин от Израиля приеха неговото идолослужение, принесоха жертви на идолите и оскверниха съботата. Царят разпрати чрез известители писмена заповед в Ерусалим и в юдейските градове да следват узаконенията чужди на тая земя, да не допускат всесъжения, жертвоприношения и възлияния в светилището, да се отвръщават от съботите и празниците, да оскверняват светилището и светиите, да градят жертвеници, храмове и идолски капища, да принасят жертва свинско месо и нечист добитък, да оставят синовете си необрязвани и да оскверняват душата, всяка нечистотия и гносотия, та да забравят закона и да изменят всички постановления. Ако пък някой не постъпи според думата на царя, да бъде предаден на смърт. Съгласно с това писа той по цялото си царство и тури надзиратели на целия народ и заповяда на юдейските градове да принасят жертви във всеки град. И събраха се при тях мнозина от народа, всички, които оставиха закона и извършиха зло на земята, и принудиха Израиля да се крие във всяко свое убежище. В 15-я ден на Хаслев, 145-та година, поставиха върху жертвеника мерзост на запустение и наоколо в юдейските градове направиха жертвеници, а пред вратите на къщите и в улиците извършваха кадение. Книгите на закона, които намираха, късаха и изгаряха в огън, у когото пък намираха книгата на завета и който се придържаше у закона, тогава според царската заповед предаваха на смърт. Такива насилия правиха над израилтяните, които дохождаха всеки месец в градовете, и в 25-я ден на месеца, като принасяха жертви на жертвеника, който беше над олтаря, те, според дадената заповед, убиваха жените, които бяха обрязали децата си, младенците бесиха за шиите им, къщите им разграбваха и убиваха ония, които извършваха на тях обрязване. Но мнозина в Израиля останаха твърди и се удържаха, за да не ядат нечисто, и предпочетоха да умрат, за да не се осквернят с храната и да бухулят Светия Завет и умираха. И биде твърде голям гняв над Израиля. Глава 2. В уния дни въстана Мататия, син на Йоана, Симеоновия син, свещеник и синовете на Йоарива от Йерусалим, той живееше в Модин. Той имаше 5 сина: Йоан, който се наричаше още Гадис, Симон, наричан Таси, Юда, който се наричаше още Макавей, Елиазар, наричан Аваран, и Йонатан, наричан Апфус. Като видя богохулствата, които станаха в Юдея и в Ерусалим, той каза: горко ми, защо се родих да видя разорението на моя град и разорението на светия град, и да оставам тука, когато той е предаден в ръцете на враговете и светилището в ръцете на чужденци. Храмът му стана като безчестен мъж, скъпоцените му съдове са отнесени в плен, кърмачетата му избити на улиците, младежите му паднаха от вражески меч. Който народ не е завзимал царството му и не е завладявал плячката му, всичкото му украшение отнето, от свободен той стана роб. И ето нашите светини, нашето благолепие и нашата слава опустяха, и езичници ги оскверниха. За какво още да живеем? И раздра Мататия и синовете му дрехите си, и се облякоха във вретища, и горко плакаха. И дойдоха от царя и град Модин люде, които принуждаваха към отстъпничество, за да принасят жертви, и мнозина от Израиля се прилепиха към тях, а Мататия и синовете му утраяха. И отговориха дошлите от царя и казаха на Мататия: ти си вожд, ти си славен и велик в този град, и подкрепете синове и братя, пристъпи проче сега пръв и изпълни царската заповед, както това направиха всички народи и юдейските мъже и останалите в Ерусалим. И ще бъдеш ти и домът ти в числото на царските приятели, и ти и твоите синове ще бъдете почетени и със сребро, и със злато, и с много дарове. Отговори Мататия и каза с висок глас: ако и всички народи в царството на царя послушат него и отстъпят всеки от богослужението на своите бащи и се съгласят с заповедите му, но аз и моите синове и моите братя ще постъпваме според завета на нашите бащи. Пази Боже, да оставим закони и постановленията. Не ще послушаме думите на царя,
да отстъпим от нашето богослужение надясно или наляво. Когато той престана да говори тия думи, приближи се мъж, юдеянин пред очите на всички, за да принесе според царската заповед идолска жертва върху жертвеника, който беше в Модин. Като видя това, Мататия възревнува, затрепери вътрешността му, яростта му пламна заради закона и като се притече, той го уби при жертвеника. И същото време уби царския човек, който принуждаваше да принасят жертва и разруши жертвеника. И възревнува той за закона, както това направи Финеес с Замврия, син на Салома, и възкликна Мататия в града с висок глас: «Всеки, който милее за закона и стои в завета, да тръгне след мене». И побегна сам и синовете му в планините, като оставиха всичко, което имаха в града. Тогава мнозина, предани на правдата и на закона, отидоха в пустинята и останаха там, те сами, и синовете им, и жените им, и добитъкът им, защото се умножиха върху тях бедите. И съобщено биде на царските човеци и на войската, която се намираше в Йерусалим, Давидовия град, че някои човеци нарушили царската заповед и избягали в скришни места в пустинята. Изпуснаха се след тях много люди, настигнаха ги, опълчиха се против тях и се наредиха за сражение в съботен ден. И казаха им: «Сега още може, излезте и направете, което заповяда царят, и ще останете живи». Но те отговориха: «Не ще излезем и не ще направим, което заповяда царят, не ще оскверним съботния ден». Тогава веднага почнаха сражение против тях. Но те не им отговариха, нито дори камък хвърлиха върху тях, нито заградиха тайните си убежища и казаха: «Всички ще извнем невинни, небе и земя са свидетели за нас, че вие несправедливо ни погубвате». Нападаха върху тях в съботни дни и загиваха и те, и жените им, и децата им, с добитъка им, до 1000 души. Когато узна това, Мататия и приятелите му горко ги оплакаха и говориха един други му: «Ако всички ние постъпваме тъй, както постъпиха тия наши братя, и не се сражаваме с езичниците за нашия живот и за нашите наредби, те скоро ще ни изтребят от земята». И решиха те в оне ден и рекоха: «Който и да излезе на война против нас в съботен ден, ще се бием с него, за да не умрем всички, както измряха нашите братя в тайните убежища». Тогава се събраха при тях много юдеи от Израиля, яки по сила, всички верни на закона, и всички, които бягаха от бедствия, се присъединиха към тях и им станаха подкрепа. Тъй съставиха те войска и поразяваха в гнева си нечестивците и в яростта си беззаконните мъже, останалите пък бягаха да се спасят при езичниците. И обикаляше наоколо Мататия и приятелите му и разрушаваха жертвениците. И без страх обрязваха необрязаните деца, колкото намериха в израилските предели, и последваха синовете на гордостта, и в техни ръце делото тръгна успешно. Тъй бранеха те закона от ръцете на езичниците и от ръцете на царете, и не оставиха грешник да възтържествува. Приближи се смъртният ден на Мататия, и той каза на синовете си: «Сега се усили гордостта и изпитанието, сега е време за преврат в яростен гняв. Проче, деца, възревнувайте за закона и дайте живота си за завета на нашите отци. Спомнете си за нашите отци, за делата, които те извършиха на времето си, и вие ще придобиете голяма слава и вечно име. Нали в изкушение Авраам биде намерен верен, и това му се счете за праведност? Йосиф в притесненото си положение опази заповедта и стана господар на Египет. Финеес, нашият отец, задето показа голяма ревност, получи завета на вечното свещенство. Иисус, дето изпълни думата, стана съдия над Израиля. Халев, заради свидетелство пред събранието, получи земя за наследство. Давид за своето милосърдие наследи за вечни времена престола на царството. Илия за голямата си ревност към закона биде взет дори на небето. Анания, Азария и Мисаил чрез вяра се спасиха от пламъка. Даниил за своята невинност биде избавен от лъвските челюсти. И тъй, припомните си и с рода в род, че всички, които се надяват на него, не ще изнемощеят. Не бойте се от думите на грешен мъж, защото славата му ще се обърне в тор и в черви. Днес той се гордее, а утре не ще го намерят,
защото се обърнал на своя прах и корежът му загина. Но вие, деца мои, крепете се мъжки, стойте в закона, защото чрез него ще се прославите. Ето Симон, вашият брат, зная, че той е мъж на съвета. Слушайте го във всички дни, той ще ви бъде вместо баща. А Юда Макавей, як със сила от младостта си, нека ви бъде началник на войската и да воюва с народите. И тъй, съберете при себе си всички изпълнители на закон и отмъщавайте за обидите на вашия народ. Отдайте заслуженото на езичниците и бъдете внимателни към заповедите на закона. След това ги благослови и се прибра при бащите си. И той умря в 146-та година. Погребаха го синовете му в гробницата на отците му в Модин и цял Израил горко го оплака. Глава 3. И вместо него се издигна син му Юда, който се наричаше Макавей. И помагаха му всички негови брати и всички бащини му привърженици и с радост водеха войната на Израиля. Той разшири славата на своя народ. Той се обличаше в броня като изполин, препасваше си военните оръжия и водеше война, бранейки с меч опълчението. Той приличаше на лъв своите работи и беше като лъвче, което рика за плячка. Той преследваше беззаконните, издирваше ги и изгаряше уния, които размиряваха народа му. И от страх пред него се смириха беззаконните, и всички, които вършиха беззаконие, се смутиха пред него, и успешно стана спасението с неговата ръка. Той огорчи мнозина царе и зарадва Якова със своите дела, и паметта му ще се благославя вечно. Премина по градовете на Юдея, изтреби там нечестивците и отвърна гнева от Израиля. Прочу се до крайните земни предели и събра уния, които загиваха. Тогава Аполоний събра езичниците и от Самария многобройна войска, за да воюва против Израиля. Юда узна той и излезе насреща му, разби го и го уби, и паднаха много убити, а останалите избягаха. И взе Юда плячката им, взе и Аполониевия меч и се би с него през всички дни. И чу Сирон, военачалник на Сирия, че Юда събира около себе си люди и множество верни, които излизат с него на война, и каза: «Ще си създам име и ще се прославя в царството, ще се бия с Юда и с тия, които са с него заедно и които презират царската дума». И реши да иде и тръгна с него силно пълчище нечестици, да му помагат и да отмъстят на Израилевите синове. Когато наближиха до височината на Веторон, Юда излезе насреща им с твърде малцина, които, като видяха идещата насреща им войска, казаха на Юда: «Как можем толкова малцина да се бием с такова силно множество? И ние съвсем ослабнахме, понеже днес още не сме яли». Но Юда им каза: «Лесно е и мнозина да попаднат в ръце на малцина, и у небесния Бог няма разлика, мнозина ли да спаси или малцина. Защото не от голямата войска зависи победата във война, но от небето дохожда силата. Те идат срещу нас с голяма гордост и нечестие, за да изтребят нас, жените ни и децата ни, и да ни ограбят, а ние се бием за нашите души и за нашите закони. Той сам ще ги смаже пред наше лице, а вие не дейте се плаши от тях». Като престана да говори, той внезапно се хвърли върху тях, и Сирон биде разбит, също и войската му пред него. И те го гониха по спуска на Веторон до самата равнина, и паднаха от тях до 800 мъже, другите пък избягаха в филистимската земя. И почнаха всички околни езичници да се боят и страхуват от Юда и братята му. Дойде и до царя името му, и всички народи разказваха за битките на Юда. А когато чу тия думи цар Антиох, пламна от гняв и пратите събра всички сили на царството си, твърде силно пълчище, отвориха зната си и даде на своите войски годишна заплата, като им заповяда да бъдат готови за всеки случай. Но видя, че среброто се привърши в хазната, а данъците в страната са оскъдни поради вълнуванията и разорението, що той произведе в земята, унищожавайки законите, които съществуваха от старо време. И почна той да се страхува, че не ще му достигне, освен само за еднъж или два за издръжка и подаръци, които преди със щедра ръка раздаваше и в това надмина предишните царе.
Силно загрижен в душата си, той реши да иде в Персия, да вземе данъци от страната и да събере повече сребро. А царските работи от река Ефрат до египетските предели възложи на Лисия, човек знаменит, който произлизаше от царски род. Също и възпитанието на сина си Антиоха, доде се той завърне и предаде му половината от войската и слоновете, и му даде заповед за всичко, що поиска и за жителите на Юдея и на Йерусалим, да прати против тях войска, да смаже и унищожи мощта на Израиля и остатъка от Йерусалим, да изтреби паметта им от това място и да засели във всичките им предели другоплемени синове, като раздели с жребие земята им. Царят пък взе другата половина войска, тръгна от столицата си Антиохия, 147-та година, премина река Ефрат и обиколи горните страни. Лиси избра Птоломея, син на Доримена, Никанора и Горгия, силни мъже измежду приятелите на царя, и прати с тях 40 000 мъже и 7 000 ездачи да идат в юдейската земя и да я разорят, според както бе заповядал царят. Те тръгнаха с всичката си войска и дойдоха да се разположиха на равнината до Емаум. Тамошните търговци чуха името им, взеха твърде много сребро, злато и слуги, и дойдоха в стана да купуват роби, израилски синове. Към тях се присъедини и войската на Сирия и на другоплеменните земи. Видя Юда и братята му, че се умножиха бедствията и че войските се разположиха на стан в техните предели, узнаха и за заповедта на царя, която беше дал да изпълнят над народа, да го погубят и изтребят, и говориха всеки на приятеля си: да въздигнем хвърления долу наш народ и да се бием за нашия народ и за светинята. И събра се голямо множество, за да бъдат готови за война и да се помолят и изпросят милост и съжаление. Йерусалим беше необитаем като пустиня. От природните му жители нямаше никой да влиза в него, никой да излиза из него. Светилището беше потъпкано и синовете на чужденци бяха в крепостта му. Той стана жилище на езичници и отнесе веселието от Якова, и не се чуваше свирка и цитра. И тъй те се събраха и отидоха в Масифа срещу Йерусалим, защото по-рано у израелтяните мястото за молитва беше в Масифа, и поставиха в тоя ден, туриха върху себе си вретище и пепел на главите си, и раздраха дрехите си, разтвориха книгата на закона, една от тия, които езичниците дириха, за да напишат на тях изображенията на своите идоли, и донесоха свещеническите одежди, и първородните, и десятъка, и свикаха назореите, които бяха изпълнили дните си, и високо извикаха към небето: какво да правим с тях и къде да ги отведем? Твоето светилище е потъпкано и осквернено, и твоите свещеници са скръп и унижение. И ето събраха се против нас езичниците, за да ни изтребят. Ти знаеш, що кроят те против нас. Как можем да устоим пред тяхното лице, ако ти не ни помогнеш? И затръбиха с тръби и викнаха с висок глас. След това Юда тури вождове на народа, хилядници, стотници, петдесетници и десетници, и казаха на уния, които правиха къщи, сгодяваха се с жени, съдяха лозя и на людите страхливи, защото всеки от тях, според закона, да се върне в дома си. Тогава се дигна опълчението и се разположиха на стан на юг от Емаум. И каза Юда: опашете се и бъдете мъжествени и готови за утре да се ударим с тия езичници, които са се събрали против нас, за да погубят нас и нашата светиня, защото по-добре е да умрем в сражение, нежели да гледаме бедствията на нашия народ и на светинята. А каквато е волята на небето, тъй да бъде. Глава 4. И взе Горги, 5000 мъже и 1000 отбор конници, и пълчището тръгна през нощта, за да нападне опълчението на юдейците и внезапно да ги разбие, а уния, които живееха в крепостта му, служиха за водачи. Чу Юда и излезе сам и храбрите мъже, за да разбият царската войска в Емаум, докле още неприятелските сили бяха далеч от стана. И дойде Горги, стана на Юда нощ тя и никого не намери, и дири го по планините, защото казваше: те бягат от нас. А на разсънване Юда се яви в равнината с 3000 мъже, но те нямаха ни щитове, ни мечове, както това желаеха.
Когато видяха силното и въоръжено пълчище на езичниците и окръжаващата го конница, обучена за война, Юда каза на мъжете, що бяха с него: «Не бойте се от тяхното множество и не се плашете от тяхното нападение. Спомнете си, как се спасиха нашите отци в Червено море, когато фараонът ги гонеше с войска. И сега да извикаме към небето, може би Бог ще се умилостиви над нас, като си спомни завета на нашите отци и ще смаже сега това пълчище пред наше лице. И всички езичници ще познаят, че има избавител и спасител на Израиля». Другоплеменниците повдигнаха очи и видяха, че идат против тях, и излязоха из стана, за да се бият, а тия, що бяха с Юда, затръбиха и се удариха, и езичниците бидоха разбити и побегнаха в равнината, а всички останали паднаха от меч и гониха ги до Газер и до равнините на Идумея, Азот и Ямния, и паднаха от тях до 3000 мъже. Тогава Юда се върна с войската си от преследването им и каза на народа: «Не налитайте на плячка, защото още война ни чака. Горги и войската му са в планината близо до нас, сега дръжте се против нашите врагове и сражавайте се с тях, а после смело ще вземете плячка». Докле още Юда говореше това, показа се една тълпа, която излизаше из планината, и видя той, че ги принудиха на бяг и че палят стана, защото издигащият се дим показваше, що бе станало. Когато те видяха това, много се изплашиха, а като видяха в равнината и войската на Юда готова за бой, всички побягнаха в земята на другоплеменниците. Тогава Юда се обърна да плечкосва стана и взеха много злато и сребро, хиацинтови баграни дрехи и голямо богатство. И като се връщаха, възпавяха и благославяха Господа Небесни, защото Той е благ и милостта Му е вовеки. И биде в оне ден голямо спасение на Израиля. Оцелелите пък другоплеменници дойдоха при Лисия и му известиха за всичко станало. Той като чу, падна в униние и се наскърби, че не се случи с Израиля това, което искаше, и не излезе това, що му бе заповедал царят. И на следната година Лисий събра 60 000 отбор мъже и 5 000 ездачи, за да ги победи. Те дойдоха в Идумея и се разположиха на стан в Вецура, а Юда ги посрещна с 10 000 мъже. Като видя силното пълчище, той се помоли и каза: «Благословен си ти, спасителю на Израиля, който си сломил нападението на силния с ръката на твоя раб Давида и предаде полка на другоплеменисте в ръцете на Сауловия син Йонатана и на неговия оръженосец. Предай и тая войска в ръцете на твоя народ Израиля и нека се посрамят в силата и в конницата си. Напрати върху тях страх и сломи дързостта на силата им. Нека бъдат съсипани чрез своето поражение. Свали ги с меча на тия, които те обичат, да нека те прославят с песни всички, които знаят твоето име». И удариха се те, и от войската на Лисия паднаха до 5000 мъже, паднаха пред тях. Лисий, като видя бягането на войската си и храбростта на войниците на Юда, и че те са готови или да живеят, или да умрат юнашки, тръгна за Антиохия, набра чужденци, и като увеличи предишната си войска, мислеше изново да нападне Юдея. Юда пък и братята му казаха: «Ето, нашите врагове са смазани, да се възкачим, да очистим и възобновим светилището». Тогава се събра цялото опълчение и се изкачиха на планина Сион. И намериха светилището опустошено, жертвеникът осквернен, вратите изгорени, а в притворите, като в гора или в някоя планина, пораснали растения и скривалищата разрушени. И раздраха дрехите си, горко плакаха, посипаха с пепел главите си, паднаха ничком и тръбиха с вестителни тръби и викаха към небето. Тогава Юда отреди мъже да воюват против уния, които се намираха в крепостта, додето той очисти светилището. И избра свещеници безпорочни и ревнители на закона, те очистиха светилището и осквернените камъни изнесоха в нечисто място. После разсъждаваха как да постъпят с осквернения жертвеник на всесъженията. И дойде им добра мисъл да го развалят, да не би някога да им послужи за срам, понеже езичниците го бяха осквернили. И развалиха жертвеника, камъните натуриха по храмовата планина на прилично място, докле дойде пророк и отговори за тях.
взеха цели камъни според закона и построиха нов жертвеник, като предишния. После уредиха светинята и вътрешните части на храма и осветиха притворите. Направиха нови свещени съдови и внесоха в храма светилник, олтар за всесъжения и за тамян и трапеза. Разкадиха на олтара тамян, запалиха свещите на светилника и осветлиха храма. Туриха на трапезата хлябове, закачиха завесите и свършиха всички работи, които предприеха. В 25-я ден на 9-я месец, това е месец Хаслев, 148-та година станаха доста рано и принесоха жертва според закона върху новонаправения жертвеник за всесъжения. Тогава, в самия онзи ден, в който езичниците оскверниха жертвеника, се възобнови той с песни, с цитри, гусли и кимвали. И целият народ падна ничком и се молиха и изпращаха благодарност към небето, Онумува, който им помогна. Тъй 8 дена извършваха с веселба възобновяването на жертвеника, принасяха всесъжения и възнасяха жертви за спасение и за хвала. И украсиха предната страна на храма с златни венци и щитове, възобновиха вратата и скривалищата и направиха за тях двери. И биде твърде голяма радост у народа, и премахнаха се хулите на езичниците, и нареди Юда и братята му и цялото събрание на Израиля, щото дните за обновата на жертвеника да се празнуват с веселие и радост в свое време, всяка година 8 дена, от 20-я ден на месец Хаслев. В същото време обградиха планина Сион наоколо с високи стени и сяки кули, да не би като дойдат някога езичниците да ги сгазят, както това преди направиха. И разположи там Юда войската, да пази планината, и за нейната закрила укрепиха Вецура, щото народа да има крепост против Идумея. Глава 5. Когато околните народи чуха, че жертвеникът е построен и светилището обновено, както преди, силно възнегодуваха и решиха да изтребят Якововия род, който живееше между тях, и почнаха да убиват и изтребват людите от тоя народ. Тогава Юда се опълчи против синовете на Исава и Идумея и Акравим, понеже те държаха в обсада Израиля, нанеси им голямо поражение, смири ги и взе плячката им. Спомни си той и за злобата на синовете Веанови, които бяха за народа примка и препънка, като му правиха засади по пътищата. Макар те да се затвориха от него в кулите, но той се опълчи против тях, предаде ги на заклятие и изгори с огън кулите им и всички, които бяха вътре. След това той премине при синовете на Амона и срещна силна войска и многоброен народ, и Тимотей е техният предводител. Той има с тях много сражения, и те бидоха разбити пред лицето му, той ги изби. Взе и Азер, и за селищата му, и се върна в Юдея. Тогава езичниците, които живееха в Галаат, се събраха срещу израилтяните, които се намираха в техните предели, за да ги избият, но те бягаха в крепостта Датема. И пратиха писмо до Юда и до братята му и казаха: събраха се против нас окръжаващите ни езичници, за да ни изтребят, и се готвят да дойдат да нападнат крепостта, в която избягахме, и Тимотей предвожда войската им. Дойди проче и ни избави от ръцете им, защото мнозина от нас загинаха, и всички наши братя, които бяха в пределите на Тов, са на смърт предадени, а жените им, децата им и имотите взеха в плен и погубиха там около 1000 мъже. Още четяха тия писма, и ето пристигнаха други вестители из Галилея, с раздрани дрехи, носейки такова известие. Събраха се против вас от Птоломида и от Тир и Сидон из цяла езическа Галилея, за да ни погубят. Когато Юда и народа чуха тия думи, събра се голямо събрание, за да се съветват, що да направят за тия братя, които се намират в бедствие и се заплашват от езичниците с война. Тогава Юда каза на брата си Симона: избери си мъже и иди, да защити твоите братя в Галилея, аз пък и брат ми Йонатан ще отидем в Галаат. И остави той Йосифа, син Захариев, и Азария за началници над народа, с останалата в Юдея войска, за да пазят. И даде им заповед, като каза: управлявайте този народ, но не почвайте война срещу езичниците, докле не се завърнем. На Симона отделиха за похода в Галилея 3000 мъже, на Юда пък в Галаат 8000 мъже.
И отиде Симон в Галилея и направи много сражения с езичниците и ги разби. Той ги гони до портите на Птоломеит и паднаха от езичниците до 3000 мъже и той взе плячката им. Също взе със себе си намиращите се в Галилея и в Арвати и Юдеи, с жените и с децата и с целият им имот, и ги доведе в Юдея с голяма радост. А Юда Макавей и брат му Йонатан минаха Йордан и изходиха 3-дневен път в пустинята, срещнаха ги навотейци, приеха ги мирно и им разказаха всичко останало с братята им в Галаат, че мнозина от тях са затворени в Васара, Ивосор, Фалеми, Хасфор, Макети, Кариаим. Всички тия градове са укрепени и големи, че и в другите градове на Галаат се намират в обсада и че утре е назначено да нападнат на тия укрепления, да ги превземат и да погубят всички тях в един ден. Затова Юда с войската си веднага се упъти в пустинята към Восор, превзе тоя град, изби всички от мъжки пол с острия си меч, взе цялата им плячка и го изгори с огън. А оттам тръгна нощем и дойде до укреплението. Когато настана утро и подигнаха очи, ето много народ, който брой нямаше, подигат стълби и машини, за да превземат укреплението и обсаждат хората в него. Видя Юда, че се почна битката, и писъци от града се издигнаха до небето, като звук от тръбите и голям вик. И каза на войниците: «Бийте се сега за вашите братя». Той с три отряда обиколи от към тила враговете, затръбиха с тръби и извикаха с молитва. И Тимотеевата войска позна, че това е Макавей, и те побегнаха от лицето му, а той им нанесе голямо поражение. В тоя ден от тях паднаха до 8000 мъже. Тогава той се върна в Масва, обсъди и я превзе, изби всички в нея от мъжки пол, взе плячката й и я с огън изгори. Оттам тръгна и превзе той Хасфон, Макет, Восор и други галаски градове. След тия събития Тимотей събра друга войска и се разположи на стан при Рафон, отвъд потока. Тогава Юда прати да видя войската и известиха му и казаха: «Събрали са се при него всички околни нам езичници, твърде многобройна сила, и са си наели помощници, арабийци, и са се разположили на стан зад потока, готови да идат против тебе на война». И отиде Юда срещу тях. Когато Юда и войската му се приближаваха до водния поток, Тимотей каза на своите началници: «Ако премине към нас по-напред, ние не ще можем устоя на среща му, защото той ще ни надвие. Ако пък се оплаши и разположи стана отвън потока, ние ще преминем към него и ще го надвием». Щом Юда дойде до водния поток, тури при потока народни писари и им заповяда, думайки: «Не оставяйте ни един човек в стана, нека всички вървят на сражение». И премина към тях пръв, и целият народ след него. И разбити бидоха пред лицето му всички езичници, хвърлиха оръжието си и побегнаха в капището, що беше в Карнаим. Тогава те превзеха тоя град и с огън изгориха капището с всички, които се намираха в него, и победен биде Карнаим, и не можа вече да противостои на Юда. След това Юда събра всички израилтяни, които се намираха в Галаат, от малък до голям, и жените им, и децата им, и имота, доста голямо опълчение, за да идат в юдейската земя. И дойдоха до Ефрон. Това беше голям град, доста укрепен на пътя, невъзможно беше да се отбият от него ни надясно, ни наляво, трябваше да се мине през него. А жителите се затвориха в него, и портите затрупаха с камъни. Юда им прати миролюбиво предложение: «Ще минем през земята ви, за да идем в нашата земя, и никой не ще ви закача, само с нозете си ще преминем». Но те не искаха да му отворят. Тогава Юда заповяда да обявят по опълчението, всеки да се опълчи на мястото си. И опълчиха се войниците, и обсаждаха града целия оня ден и цялата нощ, и градът се предаде в ръцете му. И изби той всичко мъжко с острия си меч, и разруши града до основи, взе плячката му и мина през града по убитите. И минаха през Йордан, в голямата равнина срещу Ветсан. И събираше Юда останалите и ободряваше народа през целия път, докле дойдоха в юдейската земя. И възкачиха се на планина Сион, с веселие и радост, и пренесоха всесъжения, защото не падна никой от тях, додето те се върнаха с мир.
В уния дни, когато Юда и Йонатан се намираха в Галаад, а брат му Симон в Галилея пред Птолемаида, чуха Йосиф, син Захариев, и Азари, военачалници за славните военни подвизи, извършени от тях, и казаха: да си създадем и ние име, да идем да воюваме с околните нам езичници. Тъй обявиха те на войската, що беше при тях, и отидоха против Ямния. И излезе из града Горгий и войниците му против тях на бой, и като удариха на бяг, Йосиф и Азари бяха гонени до пределите на Юдея, и паднаха той ден от израилския народ до 2000 мъже. И стана голяма смутня в израилския народ, защото, мислики да покажат храброст, не послушаха Юда и братята му, защото те не бяха от семето на тия мъже, в чието ръце бе предоставено спасението на Израиля. Но мъжът Юда и братята му твърде много се прославиха пред цял Израил и пред всички народи, дето само се чуваше името им. И събираха се при тях да им честитяват. След това излезе Юда и братята му и воюваха против синовете на Исава, в земята, която лежи на юг, и разби Хеврон и заселищата му, разруши укреплението му и изгори кулите му около него. След това се дигна и отиде в земята на другоплеменниците и мина през Самария. Него ден паднаха в бой свещениците, които желаяха да се прославят с храброст, и безразсъдно бяха излезли на война. И отби се Юда в Азот, земята на другоплеменниците, разруши жертвениците им, изгори с огън изваянията на боговете им, взе плячка от градовете и се върна в юдейската земя. Глава 6. Между това, цар Антиох, като минаваше през горните области, узна, че има в Персия град на име Елимаис, прочут с богатство, с сребро и злато, и в него храм твърде богат, и че там има златни покривки, брони и оръжия, оставени от Александра, син на Филипа, македонски цар, който пръв се възцари над елините. И той дойде и се мъчеше да превземе този град и да го ограби, но не можа, защото гражданите узнаха намерението му. Те се дигнаха против него с войска, и той побегна оттам с голяма скръп и отиде във Вавилон. Тогава в Персия дойде някой си при него и извести, че пълчищата, които бяха ходили в земята на Юда, са разбити, че Лиси вървял със силна войска най-напред от всички, но бил разбит от юдеите, и те се усилили с оръжие, и с войска, и с много плячка, която взели от разбитите от тях войски, и че разрушили гносотията, която той бе въздигнал над жертвеника в Йерусалим, а светилището, както попреди, обградили с високи стени, също и Вецура, негов град. Като чу царят тия думи, силно се оплаши и се разтревожи, падна в легло и изнемощя от скръб, защото не му се сбъдна това, що желаеше. И много дни прекара той там, защото в него се подновяваше голямата скръб. Той мислеше, че умира. Тогава свика всичките си приятели и им каза: избяга сънят от очите ми и сърцето ми изнемогва от скръб. И казах в сърце си: до каква скръб дойдох аз и колко голямо е смущението, в което сега се намирам, а бях аз полезен и любим в своето владение. Но сега си спомням злодеянията, които извърших в Йерусалим, и как взех всички намиращи се в него златни и сребърни съдове и пращах да изтребват на празно обитателите на Юдея. Сега познах, че заради това ме постигнаха тия беди, и ето аз загивам от голяма скръб в чужда земя. И повика Филипа, едного от своите приятели, и го тури управител на цялото си царство, даде му корона, царската си дреха и пръстен, за да ръководи сина му Антиоха и да го възпитава за царуване. И умря цар Антиох в 149-та година. Когато Лисий узна, че царят умря, тури вместо него на царството сина му Антиоха, когато бе възпитавал в младостта му, и му даде име Евпатор. Между това, намиращите се в крепостта притискаха Израиля около светилището и винаги се стараеха да му пакостят, а на езичниците да служат за опора. Тогава Юда реши да ги изгони и свика цял народ, за да ги обсъди. Всички се събраха и ги обсъдиха в 150-та година и поставиха срещу тях стрелометни оръдия и машини. Но някои от обсъдените излязоха и към тях се присъединиха някои от нечестивите израилтяни. Отидоха те при цари и казаха: до кога ти не ще отсъдиш
и не ще отмъстиш за нашите братя. Ние се съгласихме да служим на баща ти, да ходим по заповедите му и да изпълняваме неговите повели, а синовете на нашия народ обсъдиха крепостта и заради това се отстраняват от нас. И когато от нас намерят, умъртвяват и нашите имущества разграбват, и не само върз нас простряха ръка, но и върху всички наши предели. И ето, те сега обсъдиха крепостта в Йерусалим, за да я превземат, а светилището и Вецура укрепиха. Ако не побързаш да ги изпревариш, те ще направят повече от това, и тогава не ще можеш да ги удържиш. Като чу това, царят се разгневи и събра всичките си приятели, началниците на войската си и началниците на конницата. Дойдоха при него наемни войски и на другите царства и от морските острови, тъй че броят на войските му беше 100 000 пешаци, 20 000 ездачи и 32 слона обучени на война. След това минаха през Идумея, разположиха се на стан срещу Вецура и си биха много дни и устроиха машини, но те излязоха и ги изгориха с огън и се удариха мъжки. Тогава Юда отстъпи от крепостта и разположи стан в Вецахар срещу царския стан. А царят, като стана рано сутринта, бързо тръгна с войската си по пътя към Вецахар, приготвиха се войските за бой и затръбиха с тръби. На слоновете показваха сок от грозди и черници, за да ги възбудят към битка. Разделиха тия животни на чети и присъединиха при всеки слон по 1000 мъже в железни ризници и с медни шлемове на главите. Освен това, бидоха назначени при всеки слон по 500 отбор ездачи. Те се спираха своевременно, там, дето беше слонът, и накъдето той тръгваше, тръгваха и те заедно, без да отстъпват от него. При това на тях имаше яки дървени кули, които покриваха всеки слон, прикрепени върху тях с ремъци, и във всяко от тях по 32 яки мъже, които се сражаваха върху тях, и при слона беше индиецът му. Останалите пък конници разместиха тук-там от двете страни на пълчището, за да дават знакове и да подкрепят в тесни места. Когато слънцето удари в златните и медните щитове, от тях заблестяха планините и светнаха като огнени светила. Част от царската войска бе разтеглена по високите планини, а друга по ниските места и вървяха те твърдо и стройно. И смутиха се всички, които чуха шума на множеството им. И вървежа на такова пълчище, извека на оръжията, защото войската беше твърде голяма и силна. И влезе Юда и войската му в сражение, и паднаха от царското пълчище 600 мъже. Тогава Елиазар, син на Саварана, видя един слон, покрит с царска броня, който надминаваше всички, и изглеждаше, че върху него е царят. Той пожертва себе си, за да спаси своя народ и да си спечели вечно име. Смело притърча към него всред отряда, като убиваше надясно и наляво и се разбягваха от него насам и нататък, и се притече той под оня слон, легна под него и го уби. И слонът падна връз него на земята и той умря там. Но като видяха силата на царското пълчище и напана на войските, юдеите се отклониха от тях. Царските пък войски отидоха срещу тях против Йерусалим, царят отправи войските си против Юдея и планина Сион. И свърза той мир с людите в Вецура, които излязоха из града. Те нямаха храна, за да се държат в него обсъдени, защото беше съботна година за земята. Царят завладя Вецура и остави в нея стража да я пази. След това много дни обсажда светилището и тури там стрелометни оръдия и машини, огнехвъргачки, каменохвъргачки и копиехвъргачки, за да хвърлят стрели и камъни. Но и юдеите поставиха машини против техните машини и се сражаваха много дни. Храна пък не остана в скривалищата, защото беше седма година, и избягалите в Юдея, за да се спасят от езичниците, изядоха останалия запас, при светилището останаха малци на мъже, защото гладът надви, а другите се разотидоха всеки в своето място. Чу ли си, че Филип Кумото, цар Антиох, още приживе бе поръчал да възпитава за царуване сина му Антиоха, се върнал от Персия и Мидия и с него войските, които бяха ходили с царя, и че той се домогва да поеме сам работите на царството,
Зато и бързо отиде и каза на царя, на военачалниците, на невелможите: «Ние всеки ден търпим оскъдия и храните у нас са малко, а мястото, което обсаждаме, е силно. Между това върху нас лежи и грижата за царството. Нека проче подадем десница на тия люде и да свържем с тях мир и с цели им народ и да ги оставим да постъпват според техните закони, както попреди, защото заради своите закони, които ние отменихме, те се разгневиха и направиха всичко това». И удобри царят и началниците тия думи и прати при тях, за да свържат мир, което те и приеха. И заклеем се царят и началниците, след това те излязоха из крепостта. И възлезе царят на планина Сион, и като разгледа укреплението на мястото, отметна се от клетвата си, с която се закле, и заповяда да съборят стените наоколо. После бързо тръгна, и като се върна в Антиохия, намери, че Филип владее града, воюва с него и със сила превзе града. Глава 7. В 151-та година излезе от Рим Димитрий, син на Селевка, и с малцина люде влезна в един приморски град и там се възцари. А когато влизаше в царския дом на своите бащи, войската хвана Антиоха и Лисия, за да ги доведе при него. Той узна това и каза: «Не показвайте ми лицата им». Тогава войниците ги убиха и се възкачи Димитрий на престола на своето царство. И дойдоха при него всички мъже, беззаконни и нечестиви измежду израилтяните, и Алким, домогваше до свещенство, ги предвождаше. И пред царя те обвиняваха народа и казваха: «Юда и братята му погубиха твоите приятели, а нас изгониха из земята ни. Прати сега мъж, комуто ти се доверяваш, нека той иде и види всичкото разорение, що те причиниха нам и в страната на царя, и нека накаже тях и всички, които им помагат». Измежду царските приятели царят избра Вакхида, който управляваше отвъд реката. Той беше голям в царството и верен на царя. Царят прати него и нечестивия Алкима, комуто отреди свещенство и му заповяда да отмъсти на Израилевите синове. Те тръгнаха и дойдоха в юдейската земя с голяма войска, и той прати при Юда и при братята му пратеници с миролюбиво, но коварно предложение. Но те не обърнаха внимание на думите им, защото видяха, че са дошли с голяма войска, а при Алкима и Вакхида се събраха на събрание книжниците да дирят справедливост. Първи от Израилевите синове бяха асидеите. Те искаха от тях мир, защото казваха: «Свещеник от Аароновото племе дойде с войската и не ще ни обиди». И той говори с тях мирно и им се закле, като каза: «Няма да направим зло вам и на вашите приятели». И те му повярваха, а той хвана от тях 60 мъже и ги умъртви в един ден, както е казано в писанието: «Телата на твоите светии и кръвта им проляха около Йерусалим, и нямаше кой да ги погребе». И нападна страх и ужас от тях върху целия народ и говориха: «Няма от тях истина и правда, защото нарушиха наредбата и клетвата, с която се клеха». Тогава Вакхид отстъпи от Йерусалим и разположи стана при Визет и прати да хвана мнозина от избягалите от него мъже и неколцина от народа за клаги и ги хвърли в дълбок кладенец. После, като предаде страната Алкиму и като му остави войска за помощ, Вакхид се отправи към царя. Алким пък се домогваше до първосвещенство. И събраха се при него всички, които бунтуваха своя народ, завладяха юдейската земя и нанесоха голямо поражение в Израиля. И видя Юда всичкото зло, което Алким с другарите си причини на Израилевите синове, повече нежели езичниците, и като обиколи всички предели на Юдея, отмъсти на отстъпниците, и те престанаха да влизат в тая страна. Когато пък Алким видя, че Юда и уния, които се намираха с него, се усилиха и разбра, че не може им противостоя, върна се при царя и жестоко ги обвини. Тогава царят изпрати Никанора, едного от своите славни вождове, ненавистник и враждебник на Израиля, и му заповяда да изтреби този народ. Никанор, като дойде в Йерусалим с голяма войска, прати коварно до Юда и до братята му миролюбиво предложение: «Да няма война между мене и вас, аз ще вляза с малцина люде, за да видя вашите деца с миром». И дойде при Юда
и се поздравиха един друг миролюбиво, а между това войници бяха приготвени да хванат Юда. Юда узна, че той е дошъл при него с коварство, заради това се оплаши от него и не искаше вече да види лицето му. Когато Никанор узна, че намерението му е открито, излезе против Юда на сражение близо до Хафар-Салама. И паднаха от уния, които бяха с Никанор около 5000 мъже, а останалите избягаха в Давидовия град. След това Никанор възлезе на планина Сион и излязоха из светилището някои свещеници и старейшини на народа да го поздравят миролюбиво и да му покажат всесъжението, което се принася за царя. Но той им се присмя, наруга ги и ги оскверни, говори високомерно, и като се закле гневно, каза: «Ако сега не бъде предаден Юда и войската му в мои ръце, то, кога се върна благополучно, ще изгоре тоя дом и отиде си много разгневен». А свещениците влязоха и застанаха пред лицето на жертвеника и на храма, заплакаха и казаха: «Ти, Господи, избра тоя дом, за да се нарича на Твое име и да бъде Твой дом на молитви и моления за Твоя народ. Отмъсти на Твоя човек и на войската му и нека паднат те от меч. Спомни си излите им хули и не ги оставяй за по-дълго». И излезе Никанор от Йерусалим и се разположи на стан при Веторон и дойде при него сирийска войска, а Юда с 3000 мъже се разположи на стан при Адас и помоли се Юда и каза: «Господи, когато пратените от асирийския цар произнасяха зли хули, дойде твой ангел и уби от тях 185 000. Тъй, сломи сега пред нас той пълчище, за да познаят другите, че те произнасят хула върху твоите светини, и съди ги според злобата им». И влязоха войските в сражение в 13-я ден на месец Адар, и разбита биде войската на Никанора, и той пръв падна в сражението. Когато пък войниците му видяха, че Никанор падна, те хвърлиха оръжието си и удариха на бяг. И гониха ги израелтяните цял ден, от Адас чак до Газира, и тръбиха след тях със вестителни тръби. И излизаха из всички околни юдейски селища и ги заграждаха, и те като се обръщаха към уния, които ги гониха, всички паднаха от меч и не остана ни един от тях. И взеха юдеите плячката им и награбеното от тях, отсякоха главата на Никанор и дясната му ръка, която той гордо бе простирал, донесоха ги и ги окачиха пред Йерусалим. Народът се твърде радваше и прекара оне ден като ден на голямо веселие и наредиха да празнуват ежегодно тоя ден на 13 Адар. И успокои се юдейската земя за някое време. Глава 8. Юда чу за славата на римляни, че те са могъщи и силни, и благосклонно приемат всички, които към тях се обръщат, и който и да е отивал при тях, всеки го те свързвали приятелство. А че те са могъщи и силни, разказваха му за техните войни и за юнашките подвизи, които те показвали над галатяни, как ги били покорили и направили поданици, също и за онова, що били направили те в испанската страна, за да завладеят тамошните сребърни и златни рудници, и със своето благоразумие и твърдост завладяли всички предели, макар оная земя и да била доста далеч от тях, също и за царете, които дохождали против тях от край земя, и те ги сломили и им нанесли голямо поражение, а останалите им плащат ежегодно данък. Те също разбили на война и покорили Филипа и Персея, китайски цар, и другите, които възстанали против тях, и Антиоха, великият цар на Азия, който бе излязал против тях на война с 120 слона, с конница, с колесници и с доста многобройна войска, и го бяха разбили. Те го хванали жив и го принудили да им плаща голям данък, както той, тъй и следващите след него царе, да даде заложници и да допусне дележ. А индийската страна и Мидия, Лидия и другите по-добри негови области ги взели от него и ги дали на цар Евмений, и за онова, как елените били намислили да дойдат и да ги изтребят. Но това намерение те узнали и пратили против тях един военачалник и воювали срещу тях, и мнозина от тях паднали убити, взели в плен жените им и децата им и ги ограбили, завладели земята им, съборили крепостите им и ги покорили до този ден. И други царства и острови,
които някога били въставали против тях, те разорили и покорили, а с приятелите си и с уния, които им се доверявали, те живели в приятелство и завладяли царства близки и далечни, и всички, които чули името им, се бояли от тях. Ако поискат да помогнат някому да се възцари, той царува, и когато искат, сменяват, и те се твърде въздигнали. Но при все това, никой от тях не турил на себе си корона и не се обличал в порфира, за да се големее с нея. Те си съставили съвет и постоянно всеки ден 320 човека се съвещават за всичко, което се отнася до народа и до неговото благоустройство. И всяка година на един човек поверяват началството над себе си и господаруването над цялата тяхна земя, и всички слушат едного, и няма между тях ни завист, ни ревнуване. Тогава Юда избра Евполема, син на Йоана, Акосов син, и Ясона, Елиазаров син, и ги прати в Рим, да свържат с тях приятелство и съюз, и да свалят от тях игото, защото те виждат, че Елинското царство иска да пороби Израиля. И тъй те тръгнаха за Рим, макар пътя да беше твърде дълъг, и влязоха в събранието на съвета, пристъпиха и казаха: Юда Макавей и братята му и целият юдейски народ ни пратиха при вас, за да свържем с вас съюз и мир и да впишете нас числото на вашите съратници и приятели. И понравиха им се тия думи. И ето препис от посланието, което в отговор написаха на медни дъски и пратиха в Йерусалим, за да им бъде там паметник за мир и съюз. Да добруват вечно римляни и народ юдейски по море и по суша, меч и враг да бъдат далеч от тях. Ако настане война, по-напред у римляни или у всички техни съюзници, във всички техни владения, то юдейският народ е длъжен да им окаже от все сърце помощ във войната, както го изисква времето. И на воюващите не ще дават, нито доставят ни жито, ни оръжие, ни пари, ни кораби, защото тъй желаят римляните. Те са длъжни да изпълняват своето задължение, без да получават нещо. Също тъй, ако по-напред избухне война у юдейския народ, римляните от душа ще им помагат във войната, както го изисква времето, и на уния, които помагат във войната, не ще дават ни жито, ни оръжие, ни пари, ни кораби. Тъй желая Рим. Те са длъжни да изпълняват своите задължения, и то без измама. На такива условия свързаха римляните мир с юдейския народ. А пък след тия условия, едните и другите насилят да прибавят или смалят нещо, нека го направят по тяхното общо желание, и това, което те прибавят или изхвърлят, ще има сила. А за това зло, което цар Димитрий прави на юдеите, ние му писахме тъй. Защо си наложил твоето тежко иго на нашите приятели и съюзници юдеите? Ако те още се обърнат към нас с жалба против тебе, ние ще им окажем справедливост и ще воюваме против тебе по море и по суша. Глава 9. Когато Димитрий чу, че Никанор и войниците му паднали в сражението повторно, прати Вахида и Алкима в юдейската земя и с тях дясното крило. Те тръгнаха по пътя за Галгал и се разположиха на стан при Месалот, който е в Арвили, и като го завладяха, погубиха много люди. В първия месец на 152-та година разположиха се те на стан в Йерусалим, но останаха и отидоха в Верея с 20 000 мъже и с 2000 конници, а Юда се разположи на стан при Елиас и с него 3000 отбор мъже, но като видяха голямата войска, колко тя е многобройна, те се твърде оплашиха и мнозина се разбягаха из стана му и останаха от тях не повече от 800 мъже. Когато Юда видя, че се разбяга опълчението му, а войната го тревожи, сърцето му се смути, защото нямаше време да ги събере. Той се наскърби и каза на останалите: да станем и идем против нашите противници, може би ще имаме сила да се бием с тях. Но те го раздумваха и говориха: ние нямаме сила, сега ще пасяваме живота си, а после ще се върнем с нашите братя и тогава ще се сражаваме против тях, сега сме малко. Но Юда каза: не, да не стане това с мене, да бягам от тях, ако пък е дошъл часът ни, нека храбро умрем за нашите братя и да не оставим да се хули нашата слава.
Дигна се войската от стана и се спря срещу тях. Конницата се раздели на две части, а пред войската вървяха прашници и стрелци и всички предни силни войници. Вакхил пък се намираше на дясното крило. Отредите се приближаваха от две страни и тръбяха с тръби. Затръбиха с тръби и людите, които бяха с Юда. И потресе се земята от шума на войските и стана упорито сражение от сутринта до вечерта. Юда видя, че Вакхит и най-силната част от войската му се намира на дясна страна, и събраха се при него всички храбри по сърце, и разбиха те дясното крило, и го гониха до Азотска планина. Когато уния, които бяха на лявото крило, видяха, че дясното крило е разбито, обърнаха се по стъпките на Юда и на тия, що бяха с него отзад. Сражението биде жестоко, и паднаха много убити от едната и от другата страна. Падна и Юда, а другите удариха на бяг, а Йонатан и Симон взеха Юда, брата си, и го погребаха в гробницата на бащите му в Модин. Всички израилтяни го оплакваха и ридаха за него силно, тъжаха много дни и казаха: «Как падна силният, който спасяваше Израиля?» Другите пък дела на Юда, сраженията, храбрите подвизи, които той извърши, и неговото величие не са описани, защото бяха твърде много. А след смъртта на Юда, по всички израилски предели се появиха люди беззаконни и се подигнаха всички, които вършиха неправда. В същите дни настана твърде голям глад и страната се прилепи към тях. Тогава избра Вакхит нечестивите мъже и ги тури началници на страната. Те разпитваха и диреха приятелите на Юда и ги довеждаха при Вакхида, а той им отмъщаваше и се подиграваше с тях. И виде голяма скръб в Израиля, каквато не е била от ония дни, откак се не видя от тях пророк. Тогава се събраха всички приятели на Юда и казаха на Йонатана: «Откак умря брат ти Юда, не се намери нему подобен мъж, който да излезе против враговете и Вакхида и против враговете на нашия народ. Сега проче ние ти избрахме да ни бъдеш вместо него началник и вожд, за да водиш нашата война». Тогава Йонатан прие предводителството и завзе мястото на Юда, брата си. Вакхит се научи за това и диреше да го убие. Тогава покознаха Йонатан и Симон, брат му, и всички, които бяха с него, и побегнаха в пустиня Текое и се разположиха на стан при водите на езеро Асфар. Вакхит, като узна това в съботен ден, премина сам и всичката му войска отвъд Йордан, а Йонатан проводи брата си, предводителя на народа, и помоли приятелите си, наватеите, да съберат от тях много храни. Но Исмидава излязоха Ямвриевите синове и хванаха Йоана и всичко, що той имаше, и избягаха. След тия случки казаха на Йонатан и на брат му Симона, че Ямвриевите синове тържествено извършват голяма сватба и с голям разкош водят от Надават невеста, дъщеря на едного от прочутите ханаански велможи. Тогава си спомниха те за брата си Йоана, излязоха и се скриха в подслона на планината. Като подигнаха очи, видяха: ето възклицания и голяма прикия, младоженецът и приятелите му и братята му бяха излезли да посрещнат стъпани и свирки и с много оръжия. Тогава уния, що бяха с Йонатана, скочиха върху тях из засадата и ги избиха, и паднаха много убити, а останалите избягаха в планината, и те взеха всичката им плячка. И обърна се сватбарското тържество в печал, а звуковете на техните свирки в плач. Тъй отмъстиха те за кръвта на братята си и се върнаха в блатистото място при Йордан. Чу това Вакхит и един съботен ден дойде при бреговете на Йордан с голяма войска. Тогава Йонатан каза на людите си: «Нека станем сега и да се ударим за нашия живот, защото сега не е това, което беше вчера и завчера. Ето, неприятелят е и пред нас, и зад нас, водата на Йордан е от едната и от другата страна, и блато, и гора, и няма място, на къде да се отместим. Сега, проче, извикайте към небето, за да се избавим от ръцете на нашите врагове». И почна се сражение, Йонатан протегна ръка, за да удари Вакхида, но не се отмести назад от него. Йонатан и тия, които бяха с него, се хвърлиха в Йордан и преплуваха на другия бряг, а ония не преминаха след тях Йордан. И в оня ден
От вакидовите хора паднаха до 1000 мъже. Вакид се върна в Ерусалим и построи в Юдея силни градове, крепостта в Ерихон, Емаум и Веторон, Ветил и Тамната в Аратон и Тефон, с високи стени порти и ключалки, и туриха в тях стража, за да враждува против Израиля. Укрепи също и град Вецура, Газара и крепостта, като остави в тях войска с храни, и взе заложници, синовете на вождовете на страната и ги тури под стража в Ерусалимската крепост. 153-та година, във втория месец, заповяда Алким да съборят стената на вътрешното преддверие на храма и да разрушат делото на пророците, и почна вече да разрушава. Но в същото време Алким получи удар и се спряха предприятията му. Устата му се скуваха, той онемя и не можеше повече да промови ни дума и да се разпореди за дума си. И умря тогава Алким в тежки мъки. Когато Вакид узна, че Алким е умрял, върна се при царя и юдейската земя остави 2 години спокойна. Тогава всички беззаконници се съвещаваха и говориха: ето, Юнатан и тия, които с него живеят безопасно и спокойно, да доведем сега Вакида и той ще ги хване всички в една нощ. Отидоха и тъй го съветваха. Той се реши да тръгне с голяма войска и прати тайно писма до всички свои съюзници, които се намираха в Юдея, да хванат Юнатана и тие, що с него, но те не можаха, защото узнаха техните замисли. И хванаха от мъжете на оная страна виновници за то злодейство до 50 човека и ги убиха. След това Йонатан, Симон и уния, които бяха с тях, се отдалечиха в ветва си, в пустинята, и възобновиха разрушението там и укрепиха град. Вакхит, като узна това, събра цялата си войска, извести и на уния, които се намираха в Юдея, и дойде та обсъди ветва си, и се сражаваха против него много дни, като постави машини. Йонатан пък остави в града брата си Симона, а сам излезе по страната с неголяма войска, порази в шатрите им Одоварина и братята му, както и синовете на Фасирона, и почна да убива и да настъпва със сила. Тогава Симон и уния, що бяха с него, излязоха от града и изгориха машините, биха се против Вакида и го разбиха, с това те много го натъжиха, защото кроежите му и походът отиде на празно. Много се разгневи той на беззаконните мъже, които го бяха съветвали да иде в тая страна, и мнозина от тях умъртви и реши да се върне в земята си. Като узна това, Йонатан прати при него старейшини, за да свържа с него мир и да им върне пленените. Той прие това, направи според думите му и се закле да му не причинява никакво зло през целия си живот. И върна му пленниците, които попреди бе пренил в юдейската земя, върна се в своята земя и не дохожда вече в техните предели. И утихна мечът в Израиля, Йонатан се засели в Махмас и почна да съди народа, като изтреби нечестивите измежду Израиля. Глава 10. В 160-та година излезе Александър, син на Антиоха Епифана, и завладя Птолемаида. Приеха го и той се възцари там. Като чу това, цар Димитрий събра доста многобройна войска и излезе против него да се бие. Димитрий прати по Йонатана писма с миролюбно предложение, като че искаше да го възвеличае, защото си казваше: да изпреварим, да свържем с него мир, преди той да свърже с Александра против нас. Тогава той ще си спомни всичкото зло, което ние направихме нему и на братята му и на народа му. И той му даде власт да събира войска и да приготви оръжие, за да бъде негов съюзник, като заповяда да му върнат заложниците, които се намираха в крепостта. Йонатан дойде в Ерусалим и прочете гласно писмата пред целия народ и пред уния, що бяха в крепостта. И много се оплашиха всички, когато чуха, че царят му дал власт да събира войска. А тия, що бяха в крепостта, дадоха на Йонатана заложниците, и той ги върна на родителите им. Йонатан живееше в Ерусалим и почна да строи и да възобновява града, като каза на работниците да градят стените и планина Сион наоколо, да укрепят четвъртите камъни, и направиха тъй. Тогава другоплеменниците, що бяха в крепостите, построени от Вакида, избягаха,
всеки остави мястото си и отиде в своята земя. Само във Вецура останаха някои от ония, които се отказаха от закона и заповедите, защото той място им служеше за убежище. И чу цар Александър за ония обещания, които Димитрий прати на Йонатана, и разказаха му за войните и за храбрите подвизи, които извърши Йонатан и братята му, и за мъчнотиите, що те изтеглиха. Тогава той каза: «Ще намерим ли още такъв мъж като тогава? Нека го направим наш приятел и съюзник». И написа и му прати писмо с тия думи: «Цар Александър до брата Йонатана, поздрав! Чухме за тебе, че ти си мъж, як по сил и достоен да бъдеш наш приятел. Туриме те прочее сега първосвещеник на твоя народ. Ти ще се наричаш приятел на царя». Той му прати порфира и златна корона. «Ще държиш наша страна и ще пазиш приятелство с нас». Йонатан облече свещената одежда в седмия месец на той 60-та година в празник Шатри, събра войска и приготви много оръжия. Чу това Димитрий, огорчи си и каза: «Какво направихме ние, та Александър ни изпревари и свърза приятелство с юдеите, за да има поддръжка? Ще им напишат думи за поздрав, хвала и обещания, за да бъдат мен на помощ». И прати им писмо с такива думи: «Цар Димитрий, до юдейския народ, поздрав! Чувахме и се радвахме, че спазвате нашите договори, оставате в приятелство с нас и не се прилепете до нашите врагове. Следвайте и сега да спазвате верност към нас и ние ще ви отплатим с добро за това, що правите за нас. Ще ви направим много отстъпки и ще ви дадем дарове, а сега освобождавам всички юдеи от данъци и мито на султа и отменявам венците. И третата част от семената и половината част от дървесните плодове, която принадлежи на мене, от сега и занапред се отказвам да взимам от юдейската земя и от трите области, присъединени към нея от Самария и от Галилея, от днешен ден и за вечни времена. Йерусалим да бъде свещен и свободен, както и пределите му, десятъкът и приходите му. Отказвам си от властта над Йерусалимската крепост и давам право на първосвещеника да тури в нея люди, които той сам избере, за да я пазят. И всички юдеи, взети в плен из юдейската земя, отпускам на свобода даром в цялото мое царство. Нека всички бъдат освободени от тегубите за себе си и за добитъка си. Всички празници, съботи и новомесечия и установените дни, три дена пред празника и три дена след празника, всички тия дни нека бъдат дни за облегчение и свобода на всички юдеи, които се намират в моето царство. Никой да няма право да притеснява и отекчава кого и да е от тях, никоя работа. И нека юдеи се записват с царските войски до 30 000 души и ще им се плаща наравно с всички царски войски. И от тях ще бъдат турени началници над големите царски крепости, от тях също да бъдат турени и над делата на царството, които изискват верност, техните пристойници и началници да бъдат също от тях, и нека те живеят според своите закони, както е заповядал царят в юдейската земя. И трите области, присъединени към Юдея от самарийската страна, нека си останат присъединени към Юдея, та да им бъдат считани за една и да не подлежат под друга власт, освен под властта на първосвещеника. Птолемаида с окръга й подарявам на светилището в Йерусалим за издръжки, потребни на светилището. Аз пък давам ежегодно 15 000 сикли сребро от приходите на моите царски имоти и всичко останало, което не са предали управителите на съкровището в миналите години, от сега ще дават за работи на храма. Освен това и 5000 сикли сребро, които се взимаха от приходите на светилището, от годишните сборове, и те се отстъпват като принадлежащи на служещите свещеници. И всички, които побегнат в Йерусалимския храм и в цялата му черта, поради дължими царски повинности и всякакви други, нека бъдат свободни заедно с всичко, що им принадлежи в моето царство. За построяване и възобновяване на светилището, разноските ще бъдат давани от царските берии. И за построяване стените на Йерусалим и укреплението им наоколо, разноските ще бъдат давани от царските приходи, а също и за построяване други стени в Юдея.
Йонатан и народът, като изслушаха тия думи, не ги повярваха и не ги приеха, защото си спомниха уния големи беди, които Димитрий бе нанесъл на израилтяните, като ги жестоко бе измъчил, и предпочетоха съюза с Александра, защото той пръв им направи миролюбни предложения и му помагаха във войните през всички дни. Цар Александър събра голяма войска и се опълчи против Димитрия. И влязоха двамата царе в сражение, и войската на Димитрия удари на бяг, Александър я гони и надви. Той твърде настойчиво продължи битката до заник слънце и падна Димитрий в тоя ден. След това Александър прати пратеници при Птоломея, египетски цар, с такива думи. Аз се върнах в земята на моето царство и седнах на престола на моите бащи, взех върховната власт, съкруших Димитрия и завладях нашата страна. Аз влязох с него в сражение, разбихме него и войската му и седнахме на престола на неговото царство. Проче да свържем сега приятелство между нас и дай ми дъщеря си за жена и да ти стана зет и ще дам на тебе и ней дарове, достойни за тебе. И отговори Птоломей тъй. Щастлив е денят, в който ти се върна в земята на твоите бащи и седна на престола на царството им. Сега ще изпълня за тебе това, що ми писа. Само дойди при мене в Птолемаида, да се видим един друг и да те сродя с тебе, както рече. И тръгна Птоломей от Египет, сам и Клеопатра, дъщеря му, и дойдоха в Птолемаида в 162-та година. Цар Александър го посрещна, и той му даде Клеопатра, дъщеря си, и направи сватбата й в Птолемаида с голям блясък, както прилича на царе. Цар Александър писа също на Йонатана, за да излезе да го посрещне. Йонатан отиде в Птолемаида с разкош, представи се на двамата царе и надари със сребро и злато и много дарове тях и приближените им и спечели благоволението им. Тогава се събраха против него мъже зловредни, мъже беззаконни сред Израиля, за да го оклеветят, но царят не обърна внимание на тях. И заповяда царят да съблекат на Йонатана дрехите и да го облекат в порфира, и тъй направиха. След това царят го тури при себе си и каза на своите управители: излезте с него всред града и разгласете, щото никой да не смее да го клевети в нищо и никой да го не тревожи с никаква работа. Когато клеветниците видяха славата му, как той биде провъзгласяван и как биде облечен в порфира, всички се разбягаха. Тъй го прослави царят и го вписа в числото на първите приятели, като го назначи военачалник и областен управител. И върна се Йонатан в Йерусалим с мир и радост. Но в 165-та година дойде открит Димитрий, син на Димитрия, в земята на бащите си. Като чу това, цар Александър твърде се огорчи и се върна в Антиохия. И тури Димитрий за военачалник Аполония, управител на Келесирия. Той събра голяма войска, разположи стана си при Ямния и прати таказаха на първосвещеник Йонатана. Само ти един се превъзнасяш над нас, а пък аз се изложих на присмих и срам чрез тебе. Защо ни противостоиш в планините? Ако се надяваш на твоите военни сили, слез при нас в равнината и там ще си примерим силите, защото с мене е войската на градовете. Попитай и узнай, кой съм аз и другите, които ми помагат, и ще ти кажат: не е възможно да устоите пред нашето лице, защото дваж бидоха прогонвани в своята земя твоите бащи. И сега, против такава конница и такава войска, ти не можеш устоя в равнината, дето няма ни камъни, ни стени, ни място за убежище. Когато Йонатан изслуша тия Аполониеви думи, ободри се духом, избра 10 000 мъже, излезе из Йерусалим, а брат му Симон се присъедини към него, за да му помага. И разположи стан при Йопия, но не можаха да влязат в града, защото в Йопия беше Аполониевата стража, и те почнаха да воюват против нея. Тогава оплашените жители му отвориха града, и Йонатан завладя Йопия. Като чу той, Аполоний взе 3 000 конника и голяма войска,
па потегли за Азот, като да искаше да мине през него, а между той дойде в равнината, защото имаше голяма конница и се надяваше на нея. Юнатан пък вървя след него до Азот и удариха се войските. В той време Аполони тури 1000 ездачи в скришно място зад тях, но Юнатан узна, че зад него има засада, и обиколиха войската му и хвърлиха в народа стрели от сутринта до вечерта. Народът пък стоеше, както бе заповядал Юнатан, най-после ездачите се умориха. Тогава Симон поведе войската си и нападна отряда, защото конниците изнемощяха, те бяха разбити от него и удариха на бяг. Конниците се разпръснаха по равнината и избягаха в Азот, като влязоха в Бет-Дагон, тяхно капище, за да се спасят. Но Юнатан изгори Азот и околните градове. Той взе плячката им и изгори с огън капището на Дагона, заедно с избягалите в него. Убити от мечи и изгорени имаше до 8000 мъже. Оттам тръгна Юнатан и разположи стан срещу Аскалон, но жителите на града го посрещнаха с голяма почест. И върна се Юнатан с всички, които бяха при него в Йерусалим, с много плячка. Когато цар Александър чу за тия събития, изново почете Юнатана, като му прати златна тока, каквато според обичая се даваше на царските роднини, и му подари да владее наследствено Акарон и цялата му област. Глава 11. Между това египетският цар, като събра войска многобройна като пясъка на морския бряг и много кораби, домогваше се да завладее с хитрост Александровото царство и да го присъедини към своето царство. Той дойде в Сирия с миролюбиви речи, и жителите му отвариха градовете и го посрещаха, понеже цар Александър бе заповядал да го посрещнат, защото му беше тъст. Когато пък Птоломей влизаше в градовете, във всеки град оставяше войска за стража. Когато се приближи до Азот, показаха му изгореното капище на Дагона, Азот и околните разрушени градове, също и телата на убитите ни изгорелите в битката, защото ги бяха натрупали на купове по пътя му. Също разказаха на царя всичко, което Юнатан бе направил, като се оплакваха от него, но царят премълча. Тогава Юнатан излезе и посрещна с почит царя в Йопия. Поздравиха се един друг и пренощуваха там. Юнатан изпроводи царя до реката, която се нарича Елефтера, и после се върна в Йерусалим. Цар Птоломей пък завладя градовете по морския бряг до приморска Селевкия и кроеше лоши планове против Александра. И прати пратеници при цар Димитрия да кажат: «Дойди тук да свържем помежду си съюз, и аз ще ти дам дъщеря си, която Александър има, и ти ще царуваш в царството на твоя баща. Аз се кая, задето му дадох дъщеря си, защото той иска да ме убие». Та и го клеветеше, защото сам се домогваше до неговото царство. И като отне от него дъщеря си, даде на Димитрия и стана чужд за Александра и появи се враждата им. И влезе Птоломей в Антиохия и тури на главата си две корони на Азия и на Египет. В това време цар Александър се намираше в Киликия, защото жителите на тия места въставаха против него. Като чу това, Александър отиде да воюва против него. Тогава Птоломей изведе войската си, посрещна го с голяма сила и го обърна в бяг. И бяга Александър в Арабия, за да се скрие там. Цар Птоломей пък се въздигна. Завдиил, арабиец, отсече главата на Александра и я прати на Птоломея. А цар Птоломей умря на третия ден и жителите на крепостта изтребиха останалите негови войски в крепостите. И възцари се Димитрий в 167-та година. В уния дни Юнатан събра юдеите, за да завладеят Йерусалимската крепост, и постави пред нея много машини. Но някои, които ненавиждаха своя народ, отстъпници от закона, отидоха при царя и обадиха, че Юнатан обсажда крепостта. Когато чу той това, разгневи се, бързо се приготви и тръгна за Птоломаида, като писа на Юнатана, да не обсажда крепостта, а колкото е възможно по-скоро да иде да го посрещне в Птоломаида, за да се разговорят. Но Юнатан, като изслуша това, заповяда да се продължава обсадата
и след като избра някой от израилските старейшини и от свещениците, реши да се изложи на опасност. Взе сребро и злато, дрехи и много други дарове, то отиде при царя в Птолемаида и спечели благоволението му. И макар някои отстъпници от тоя народ да го клеветяха, царят постъпи с него тъй, както постъпиха с него предшествениците му, и го въздигна пред всички свои приятели, като утвърди за него първосвещенството и други почетни отличия, каквито той имаше попреди, и го направи един от първите свои приятели. Йонатан помоли царя да освободи от данъци Юдея, трите области и Самария, и му обеща 300 таланта. Царят се съгласи и за всичко това написа Йонатана писмо с такова съдържание. Цар Димитрий, до брат Йонатана и до юдейския народ поздрав. Препис от писмото, което ние писахме за вас до ласте на нашия сродник, пращаме и вам, за да знаете. Цар Димитрий, до баща си Ластена, поздрав. На юдейския народ, наши приятели, които верно изпълняват своите към нас задължения, благоразсъдихме да окажем благодеяние за тяхното към нас добро разположение. Прочие, ние им утвърдяваме като предерите на Юдея, тъй трите области, Аферема, Лида и Раматем, които са присъединени към Юдея от Самария. За всички уния, които принасят жертви в Йерусалим, отменяваме царското право, което попреди царят ежегодно получаваше от произведенията на земята им и от плодовете на дървесата и всичко друго, що принадлежи нам от десятъка и от данъците, приходите от солените езера и данъка за венците, който нам принадлежи, от сега всичко напълно им отстъпеме и от това нищо не ще бъде отменено от сега и завинаги. И тъй потрудете се да направите препис от това и нека бъде предаден на Йонатана и да се положи в Святата планина на известно място. Като видя цар Димитрий, че земята се умири пред него и нищо не му се противи, разпусна всичките си войски, всеки го в своето място, освен чуждоземните войски, които той бе наел от островите на чуждите народи, поради което всички войски на бащите му го мразиха. Трифон, един от предишните привърженици на Александра, като видя, че всички войски роптаят против Димитрия, отиде при Емалкуя, арабиеца, който бе възпитавал Антиоха, малолетния Александров син, и настояваше да му го даде, за да го направи цар вместо баща му. Той му разказа за всичко, което извърши Димитрий, и за враждебността, която имат към него войските му, и преседя там много дни. Тогава Йонатан прати до цар Димитрия да изведе оставените от него в Йерусалимската крепост и в укрепленията, защото те нападнаха Израиля. Димитрий прати да кажат на Йонатана: не само това ще направя за тебе и за твоя народ, но и ще почета тебе и твоя народ с голяма чест, щом ми се представи благоприятно време. Сега пък ти справедливо ще постъпиш, ако ми пратиш помощ в Люде за войната, защото се отметнаха от мене всички мои войски. И прати му Йонатан в Антиохия 3000 храбри мъже. Те дойдоха при царя и се зарадва царят за тяхното дохождане, а гражданите се събраха всред града до 120 000 души и искаха да убият царят. Но царят побегна в двореца, а гражданите завзеха всички улици в града и почнаха да го обсаждат. Тогава царят повика на помощ юдеите и всички те на часа се събраха при него и веднага се пръснаха из града, като умъртвиха в оне ден в града до 100 000 и запалиха града. Те взеха в оне ден много плячка и спасиха царя. И видяха гражданите, че юдеите завладяха града, като искаха отпаднаха духом и почнаха да викат към царя да го молят и казват: прости ни и нека престанат юдеите да нападат нас и града. Така те сложиха оръжие и свързаха мир, а юдеите се прославиха пред царя и пред всички в царството му и се върнаха в Йерусалим с голяма плячка. И седна цар Димитрий на престола на своето царство и се умири земята пред него. Но той излъга във всичко, което обеща, и изневери на Йонатана, не отплати за стореното му добро и много го оскърби. След това Трифон се върна и с него Антиох, още доста млад. Антиох се възцари и възложи на себе си корона. Тогава се събраха при него всички войски, които Димитрий разпусна, и почнаха да воюват с него. Той удари на бяг и биде победен. А Трифон взе слоновете и завладя Антиохия. Младият Антиох писа на Йонатана, като казваше: предоставям ти първосвещенството и те турям на четирите области, и ти ще бъдеш числото на царските приятели. И прати му златни съдове и покъшни, даде му право да пие и златни съдове
и да носи порфири и златна тука, а брата му Симона Туриво, началник на земите на Тирската област, до пределите на Египет. Юнатан излезе в поход и минаваше по остатъчната страна на реката Йордан и по градовете. При него се събраха на помощ всички сирийски войски. Той дойде в Аскалон и жителите на града го посрещнаха с чест. Оттам отиде той в Газа, но жителите на Газа се затвориха. Той обсъди града, изгори с огън пред градията му и ги опустоши. Тогава жителите на Газа помолиха Юнатана и той се придобри с тях, само че взе заложници синовете на техните началници и ги изпрати в Ерусалим. След това премина страната до Дамаск. Юнатан чу, че в Кадис в Галилея дошли военачалниците на Димитрия с многобройни войска, за да изпъдят него от страната, и отиде насреща има брата си Симона остави в страната. Симон разположи стана си при Вецура, обсъждая много дни и я затвори. Обсъдените го молеха за мир, и той си съгласи, но ги изгони оттам, завладя града и тури в него стража. А Юнатан и войската му разположиха стан при Генисарецките води, и рано сутринта дойдоха в равнина на Сор. И ето, войската на другоплеменниците се срещна с него на равнината, като бе оставила срещу него засада в планините, сама пък отиваше към него от противоположната страна. И излязох от местата си уния, що бяха в засадата, и почнаха да се сражават. Тогава всички, що бяха с Юнатана, удариха на бяг, и ни един от тях не остана, освен Мататий, Авесоломов син и Юда, Халфиев син, началници на военните отреди. Юнатан раздра дрехите си, посипа с пръст главата си и се моли. След това се върна да се сражава с тях и ги разби, и те бягаха. Тогава уния, които бяха побегнали от него, като видяха това, върнаха се и заедно с него ги преследваха до Кадис, до самия им стан и там се спряха. В оне ден от другоплеменниците паднаха до 3000 мъже. Юнатан се върна в Ярусалим. Глава 12. Като видя Юнатан, че времето му благоприятства, избра мъже и ги прати в Рим, да възобновят и закрепят приятелството с римляните, и до спартанците и в други места прати писма за същото. Дойдоха ние в Рим, влязоха в съвета и казаха, първосвещеник Юнатан и юдейският народ ни прати да възобновим приятелството с вас и съюза, както преди. И дадоха им писма до местните началници, щото те да ги изпроводят до юдейската земя с мир. Ето препис от писмото, което Юнатан писа до спартанците. Първосвещеник Юнатан и народните старейшини, и свещениците и останалите народи юдейски и добратята спартанци, поздрав! Преди много време още Дарий, Арей, който царува у нас, беше пратил писма до първосвещеник Ония, че вие сте наши братя, както показва преписът. Ония прие с чест пратения мъж и получи писмата, в които ясно се говореше за съюз и за приятелство. Ние пък, макар да нямаме нужда от тях, като имаме за утешение свещените книги, които са в нашите ръце, решихме да пратим до вас, за да възобновим братство и приятелство и да не се делим от вас, защото много време се измина, откакто вие пращахте до нас. Ние непрестанно във всяко време, като в празници, тъй и в другите установени дни си спомняме за вас при нашите жертвоприношения и молитви, както трябва и е прилично да си спомняме за братя. Ние се радваме за вашата слава. Нас пък обикалят много беди и чести войни, защото воюваха против нас околните царе. Но ние не искахме да безпокоим вас и другите съюзници и наши приятели в тия войни, защото имаме небесна помощ, която ни помага. Ние се избавихме от нашите врагове и нашите врагове са усмирени. Сега избрахме Номиния, Антиохов син, и Антипатра, Ясонов син, и ги пратихме при римляните, за да възобновим с тях приятелството и предишния съюз. Поръчахме им да дойдат и при вас, да ви поздравят и да ви връчат писма от нас, та да се възобнови из вас нашето братство. И вие добре ще направите да ни отговорите на тях. Ето и препис от писмата, които прати Дарий, Арей. Спартанският цар до първосвещеник Ония поздрав. Намери се в писанието за спартанците и за юдеите, че те са братя и са от Авраамовия род. Сега, след като узнахме това, вие добре ще сторите да ни пишете за вашето благосъстояние. Ние пък ви известяваме, ваши добитък и вашият имот са наши, а което ние имаме, то е и ваше, и заповядахме да се извести вам това. Юнатан чу, че военачалниците на Димитрия се върнали да воюват против него с по-голяма войска, отколкото преди, и излезе от Ярусалим, срещна ги в Аматитската страна, и не им даде време да влязат в неговата страна. Той прати в стана им съгледвачи, които се върнаха и му известиха, че се готвя да нападнат връз тях тая нощ. Зато и щом зайде слънце,
Йонатан заповяда на своите да бодърстват, да бъдат въоръжени и да се готвят за сражение цяла нощ и постави около стана предна стража. Неприятелите чуха, че Йонатан със своите се е приготвил за сражение, оплашиха се и се ужасиха в сърцата си и като запалиха огньове в стана си избягаха. Йонатан пък и тие, що бяха с него, не узнаха това до сутринта, защото виждаха, че горят огньове. И се спусна Йонатан след тях, но не ги настигна, защото бяха вече минали река Елефтера. Тогава Йонатан се обърна против арабите, наричани Заведей, разби ги и взе плячката им. После се върна, дойде в Дамаск и премина по цялата оная страна. А Симон излезе и премина до Аскалон и до близките крепости, след това се върна в Йопия и я завладя. Защото чу, че йопяните иска да предадат крепостта на войските на Димитрия и тури там стража, за да я пази. Йонатан се върна и свика най-старите от народа и се съветва с тях, за да построят крепости в Юдея, да издигнат Йерусалимските стени и да построят висока преграда между крепостта и града, за да я отделят от града, тъй че крепостта да бъде отделно и да няма в нея ни купуване, ни продаване. Когато се събраха да строят града, част от стената при потока на изток се срути и поправиха срутената част, която се нарича Хафената. А Симон построи Адида в Сефила и укрепи портите и ключалките. В той време Трифон се домогваше да стане цар на Азия, да тури на себе си корона и да дигне ръка против цар Антиоха, но се страхуваше да не би да му попречи Йонатан и да му отвори война. Затова диреше случай да хване и убие Йонатана и като се дигне, отида в Вецан. Йонатан излезе срещу му с 40 000 отбор мъже, готови за бой и дойде в Вецан. Когато Трифон видя, че Йонатан иде с многобройна войска, побоя се да дигне върз него ръка и прие го с чест и го представи на всичките си приятели, даде му подаръци и заповяда на войските си да му се покоряват като на самия него. После каза на Йонатана: «Защо отрудняваш целият този народ, когато не ни предстои война? Проче разпусни го сега по домовете им, а за себе си избери малко мъже, които да бъдат с тебе, та да идем заедно в Толомеида. Аз ще ти предам нея и другите крепости, останалите войски и всички бирници, и после ще се върна, защото за той аз дойдох тук». Йонатан му повярва и направи тъй, както му оня рече, и разпусна войските, които си отидоха в юдейската земя. Със себе си пък остави 3000 мъже, от които 2000 оставя в Галилея, а 1000 тръгнаха с него. Но щом влезе Йонатан в Толомеида, толомеидчани затвориха портите и го хванаха, и всички, които бяха влезли с него, убиха с меч. Тогава Трифон прати войска и конница в Галилея и на голямата равнина, за да изтребят всички, които бяха с Йонатана. Но ние, които чуха, че Йонатан е хванат и погина заедно с тия, що бяха с него, ободриха се един друг и излязоха в гъст строй, готови да се бият. Преследващите, като видяха, че работата се касае до живота им, върнаха се назад. А уния всички благополучно пристигнаха в юдейската земя, оплакваха Йонатана, както и тие, що бяха с него, и бяха под голям страх, цял Израил горко плака. Тогава всички околни народи искаха да ги изтребят, защото говориха: «Сега те нямат началник и поборник, нека сега воюваме против тях и да изтребим измежду людите тяхната памет». Глава 13. Като чу Симон, че Трифон събрал голяма войска, за да в юдейската земя да я разори, и видя, че народът е в страх и трепет, влезе в Ерусалим и събра народа, ободряваше ги и казваше им: «Сами знаете колко аз, братята ми и домът на баща ми направихме заради тия закони и светини. Знаете войните и угнетенията, които ние изпитахме. Затова и погинаха за Израиля всички мои братя и останах аз сам. И сега, не дай Боже, да почна да щадя живота си през всичкото време на угнетението, защото аз не съм по-добър от моите братя, но ще отмъщавам за моя народ и за светилището, за нашите жени и деца, защото всички народи от вражда против нас се съединиха, за да ни изтребят». И разпали се духът на народа, щом чу тия думи, и отговориха с висок глас, като казаха: «Ти си наш вожд, вместо Юда, и Йонатана твоя брат. Води нашата война, и каквото ни кажеш, всичко ще направим». Тогава той събра всички годни за бой мъже, побърза да довърши стените на Йерусалим и от всички страни го укрепи, после прати в Йопия Йонатана, Авесаломовия син, и с него доста войска, и той изгони уния, що бяха в нея, и остана там. Между това Трифон се вдигна от Птолемаида с многобройна войска, за да влезе в юдейската земя, с него беше Йонатан под стража.
Симон пък разположи стан при Адида срещу равнината. Когато Трифон узна, че Симон завзел мястото на брат си Йонатана и мислил да встъпи в сражение с него, прати до него пратеници да му кажат. За среброто, с което брат и Йонатан задлъжня на царската хазна, поради нуждите, що той имаше, ние го задържахме. Прати проче сега 100 таланта сребро и за заложници двама негови сината, като го пусна, да се не отметне той от нас и ние ще го пуснем. Симон разбираше, че те говорят с него коварно, но прати среброто и децата, за да не си навлече голяма омраза от народа, който би казал, заради това, дето не пратих среброто и децата, и Йонатан загина. И тъй той прати децата и 100 таланта, но Трифон излъга и не пусна Йонатана. След това Трифон тръгна, за да влезе в страната и да я разори, и отиде по околен път против Адара. Но Симон и войската му вървяха след него навред, където той да отиваше, а оние, които бяха в крепостта, пратиха до Трифона пратеници, за да го накара да дойде при тях през пустинята и да им прати храни. Трифон приготви всичката си конница, за да иде нея нощ, но имаше голям сняг и не отиде поради снега, а като стана, отиде в Галаад. Когато пък се приближи до Васкама, умъртви Йонатана, който биде и погребан там. След това Трифон се върна и отиде в земята си. Тогава Симон прати да взе костите на брата си Йонатан и ги погреба в Модин, град на неговите отци. И го оплака горко цял Израил и тъжиха за него много дни. Симон съгради паметник над гробницата на баща си и братята си отделан камък отпред и отзад и го издигна високо, за да се вижда отдалече. Той тури върху него 7 пирамиди, една срещу друга, на баща си, на майка си и на четирите братя. Направи на тях изкусни украшения, като тури наоколо високи стълбове, а на стълбовете пълно въоръжение за вечен спомен и до оръжията изваяни кораби, тъй че всички, които плуваха по морето, ги виждаха. Той е надгробен паметник, който той направи в Модин, стои до днес. Трифон пък с коварство поведе на път младия цар Антиоха и го уби. Възцари се вместо него, като възложи на себе си короната на Азия и нанесе голямо поражение на земята. А Симон строеше крепости в Юдея, укрепяваше ги с високи кули и големи стени, спорти и ключалки и трупаше в крепостите храни. След това той избра и прати мъже при цар Димитрия да молят да облегчи страната, защото всички Трифонови деяния бяха грабителски. Цар Димитрий му прати отговор на тия думи и му написа това писмо. Цар Димитрий до Симона, първосвещеника и приятеля на царете, и до старейшините и до юдейския народ, поздрав. Получихме златната корона и палмовото клонче, което пратихте, и сме готови да свържем с вас пълен мир и да пишем на бирниците да ви опростят данъците, и всичко, което постановихме за вас, да остане неизменно, и крепостите, които построихте, нека принадлежат вам. Прощаваме ви също необмислените ваши грешки до днес и данъка за венците, който се длъжни да плащате, и ако друго нещо е било взимано в Йерусалим, вече не ще се взима. И ако измежду вас се намират способни да бъдат записани в числото на уния, които са под заповед при нас, нека се записват и нека бъде мир между нас. В 170-та година биде снето от Израиля игото на езичниците, и израилският народ в преписката и договорите почна да пише: в първата година при Симеона, великият първосвещеник, вожди управител на юдеите. В това време Симон нападна Газа, обиколя с войска, направи обсадни машини и ги привлече до града, разби една кула и я завладя, а оние, що бяха на машината, скочиха в града и в града настана голям смут. Тогава се изкачиха на стената гражданите, жени и деца, раздраха дрехите си и като викаха високо и молиха Симона да ги пощади, думайки: «Постъпи с нас, не според нашите зли работи, но според твоята милост». И умилостиви се на тях Симон и не воюва с тях, а само ги изгони из града и очисти домовете, в които се намираха идоли, и тъй влезе в града със славословие и благословие. След това изхвърли из него всичко нечисто и засели там мъже, които пазят закона, укрепи го и направи в него жилище за себе си, а на уния, които бяха в Ерусалимската крепост, не позволяваха ни да излизат, ни да влизат в страната, нито да купуват, нито да продават, и те търпяха голям глад, а много от тях умряха от глад. Тогава те извикаха към Симона за мир, и той им го даде, но ги изгони оттам и очисти крепостта от оскверненията. Той влезе в нея в 23-я ден на втория месец на 171-та година, със славословие и палмови клони, с гусли, кимвали и цитри, с псалми и песни,
защото биде съкрушен големият враг на Израиля. И нареди да се празнува ежегодно този ден с веселие и укрепи храмовата планина, която се намираше близо до крепостта, и се засели там той и уния, които бяха с него. Симон видя, че син му Йоан възмъжа и го тури началник над всички войски, а сам се засели в Газара. Глава 14. В 172-та година цар Димитрий събра войските си и отиде в Мидия да получи помощ за войната против Трифона. Но Арсак, цар персийски и мидийски, като чути Димитрий дошъл в пределите му, прати едного от военачалниците си да го хване жив. Военачалникът отиде, разби войската на Димитрия, хвана го и го доведе при Арсака, който го затвори в тъмница. И имаше мир в юдейската земя през всички дни на Симона. Той се грижеше за доброто на своя народ и доволни бяха от неговата власт и слава през всички дни. При всичката своя слава той взе още Йопия за пристанище и отвори вход към морските острови, разшири пределите на своя народ и завладя оная страна. Той събра много пленници и господаруваше над Газара, Вецура и над крепостта, очисти я от осквернения и нямаше кой да му се противи. Юдеите спокойно обработваха земята си, и земята даваше своите произведения и полските дървеса своя плод. Старци, насядали по улиците, се съвещаваха всички за обща полза, и младежите се обличаха разкошно и във военни дрехи. На градовете той доставяше храна и ги правеше укрепени места, тъй че славното му име се произнасяше до край земя. Той затвърди мира в страната и радваше се Израил с голема радост. Всеки седеше под лозата си и под смоковницата си, и никой не ги заплашваше. Никой не остана на земята, който да воюва против тях, и в ония дни царете се смириха. Той подкрепеше всички бедни в народа си, изискваше да се изпълнява законът и изтребваше всеки беззаконник и злодеец. Украси светилището и умножи свещените съдове. Когато дойде слух до Рим и до Спарта, че Йонатан умрял, те твърде се нажалиха. Когато пък чуха, че брат му Симон станал вместо него първосвещеник и господарува над страната и над градовете в нея, написаха му на медни дъски да възобнови с тях приятелството и съюза, свързано тях с братята му Юда и Йонатана. Те бидоха прочетени в Ерусалим пред събранието. Ето препис от писмата, пратени от спартанците. Спартанските началници и градът, до Симона първосвещеника, до старешените и свещениците и до целия юдейския народ наши братя поздрав. Пратениците, пратени до нашия народ, разказаха ни за вашата слава и чест и се зарадвахме, когато те пристигнаха. И записахме казаното от тях в Народния съвет тъй. Номини, син на Антиоха, и Антипатър, син на Ясона, юдейски пратеници дойдоха при нас да възобновят приятелството си с нас. И угодно биде на народа да приеме с чест тия мъже и да впише думите им в отворените народни книги за спомен на спартанския народ. А препис от това направихме за първосвещеник Симона. След това Симон прати Номиния в Рим с голям златен щит на тегло 1000 мини, за да свържи с тях съюз. Когато народът чу това, каза: каква благодарност да отдадем на Симон и на неговите синове, защото той се твърдо държа и братята му и думът на баща му и отблъснаха враговете на Израиля и му дадоха свобода. И записаха това на медни дъски и ги туриха на стълбове на планина Сион. Ето препис от написаното. В 18-я ден на Елул, на 172-та година, това беше третата година при първосвещеник Симона, в Сарамели, в голямото събрание на свещениците на народи и на кнезете народни и на старейшините на страната ни се обяви. Тъй като много пъти ставаха войни в тая страна, Симон, син на Мататия, син от синовете на Ярива и братята му, като се излагаха на опасност, противостояха срещу враговете на своя народ, за да запазят светилището му и закона, и с голяма слава прославиха своя народ. Йонатан събра народа си и стана негов първосвещеник, когато той се прибра при отците си. И враговете им намислиха да навлязат в тяхната страна, за да я разорят и да турят ръка на светилището им. Тогава се издигна Симон и воюва за своя народ. Той изхарчи много собствени пари, като снабдяваше храбрите мъже на своя народ с оръжие и им даваше заплата. Той укрепи юдейските градове и Вецура, що е на границите на Юдея, дето попреди се намираха оръжията на неприятелите и тури там стражи от юдеи. Също укрепи Йопия при морето и Газара, що е на пределите на Азот, в
която попреди живееха врагове, и засели там юдеи, като снабди тия места с всичко, що им беше нужно за тяхното подигане. И видя народът работите на Симона и славата, която се стараеше да спечели за своя народ, и го постави свой началник и първосвещеник, задето направи всичко това, и заради справедливостта и верността, която той спазваше към своето племе, като всякак се стараеше да въздига своя народ. В негови дни с ръцете му успешно бидоха изгонени из страната езичниците и уния, които завзимаха Давидовия град в Йерусалим, и като си бяха построили крепост, излизаха из нея, оскверняваха всичко около светилището и много вредяха на светинята. Той засели в нея юдеи, укрепи я за безопасност на страната и на града и издигна Йерусалимските стени. Затова и цар Димитрий му утвърди първосвещенството, причисли го към своите приятели и го почете с голяма слава, защото той чу, че римляните, нарекли юдеите приятели, съюзници и братя, и с чест приели Симоновите пратеници, че юдеите и свещениците се съгласили да им бъде Симон началник и първосвещеник завинаги, докато се издигне верният пророк, да им стане воначалник и да се грижи за светиите, да ги назначава на работа в храма, над областта, над оръжията и над крепостите, да се грижи за светилището и всички да го слушат, всички договори страната да се пишат на негово име, да се облича той в порфира и да носи златни украшения. И никому от народа и от свещениците да не бъде позволено да отмени нещо от това, или да противоречи на думите му, или пък без него да свиква събрание в страната, да се облича в порфира и да носи златна тука. А който направи нещо против това или отмени нещо от това, ще бъде виновен. И се съгласи целият народ да се почини на Симона и да постъпва според тия думи. Симон прие и се съгласи да бъде първосвещеник, военачалник и управител на юдеите и на свещениците и да владее над всички. Тогава решиха да напишат това писмо на медни дъски и да го турят в оградата на храма на видно място, а препис от тях да турят в скривалището, за да го има Симон и синовете му. Глава 15. Антиох, син на цар Димитрия, прати писма до морските острови до Симона, великият свещеник и управител на юдейския народ и до целия народ. Те имаха това съдържание. Цар Антиох до Симона, първосвещеник и управител на народа, и до юдейския народ поздрав. Понеже зловредни люди завладяха царството на нашите бащи, аз намислих да възвърна царството, за да го възстановя както беше преди. Затова събрах голяма войска и приготвих военни кораби, и реших да обходя страната, за да накажа уния, които я опустошиха и разориха много градове в царството. Оставам сега на тебе всички данъци, които ти отстъпяха царете преди мене, и другите дарове, които те ти отстъпяха. Позволявам ти да сечеш свои монети в твоята страна, Йерусалим и светилището нека бъдат свободни, и всички оръжия, които приготви, и крепостите, които построи, и които владееш, нека останат у тебе. И всеки царски дълг, и бъдещите царски дългове от сега и завинаги, нека ти бъдат простени. Кога пък завладеем нашето царство, тогава ще почетем тебе, твоят народ и храма с голяма чест, та вашата слава да се разнесе по цяла земя. 174-та година влезе Антиох в земята на бащите си и се събраха при него всички войски, тъй че останалите при Трифона бяха малко. Цар Антиох го преследва и той побегна в Дора, която е при морето, защото видя, че се струпаха върху му беди и го напуснаха войските. Тогава Антиох дойде в Дора със 120 000 войници и 8 000 конница. Той обкръжи града от към суша и корабите приближиха от морето, и притесняваше града от към суша и море, като не даваше никому ни да излезе, ни да влезе. Тогава дойдоха от Рим номини и придружаващите го с писма до царете и до страните. Писмата съдържаха това. Левки, римски консул, до цар Птоломея, поздрав. Дойдоха при нас юдейските пратеници, наши приятели и съюзници, пратени от първосвещеник Симона и от юдейския народ, за да възобновят отдавнашното приятелство и съюз. И донесоха златен щит от 1000 мини. И тъй, ние намерихме за добре да пишем до царете и до страните, да не им причиняват зло и да не воюват против тях, против градовете им и страната им, и да не помагат на ония, които воюват против тях. Ние решихме да приемем от тях щита. Проче, ако някои зловредни люди са побегнали при вас от тяхната страна, предайте ги на първосвещеник Симона, за да ги накаже според техния закон. Същото писа той
на цар Димитрия и Атала на Ариарафа и Арсака и до всички области. Самсама и Спарта, Делос и Минт, Сикион и Кария, Самос и Памфилия, Ликия и Халикарнас, Родос и Фасилида, Кос и Сида, Арат и Гортина, Книда, Кипър и Кириния. Препис от тия писма пратиха на първосвещеник Симона. Цар Антиох пък обсъди вторично Дора, като я нападеше от всички страни и поставяше машини и тъй загради Трифона, че той не можеше ни да влезе, ни да излезе. Симон му изпрати на помощ 2000 отбор мъже, сребро и злато и доста припаси. Но той не прие това, отхвърли всичко, за което се бе условил попреди с него, и се отчужди от него. И прати при него Атиновия, едного от своите приятели, да води преговори с него и да каже: «Вие владеете Йопия, Газара и Йерусалимската крепост, градове в моето царство. Вие опустошихте техните предели, причинихте голяма злочистина в земята и завладяхте много места в моето царство. Предайте прочи сега градовете, които взехте, и данъците от тия места, които владеете извън юдейските предели. Ако ли не, дайте вместо тях 500 таланта сребро, а за опустошението, което извършихте, и за данъците от градовете други 500 таланта, ако пък не дадете, ние ще дойдем и ще воюваме с вас». И дойде в Йерусалим Антиновий, приятелят на царя, и като видя славата на Симона и скривалището със златни и сребърни предмети и околното великолепие, учуди се и му обади думите на царя. В отговор Симон му каза: «Ние нито чужда земя взехме, нито господаруваме на чужди, но владеем наследството от нашите бащи, което нашите врагове някогашни неправедно присвоиха. Ние пък, като намерихме сгодно време, пак си възвърнахме наследството на нашите бащи. Колкото се отнася до Йопия и Газара, които ти искаш, то те сами причиниха много зло на народа в нашата страна. За тях ще дадем 100 таланта». На това Атиновий нищо не отговори, но ядосан се върна при цари и му предаде тия думи. Разказа му също за славата на Симона и за всичко, което бе видял, и царят се много разгневи. Трифон пък се качи на кораб и избяга в Ортосиада. Тогава царят направи Кендевея, военачалник на крайморската страна, и му предаде пешите и конните войски. Той му заповяда да се опълчи против Юдея, заповяда му да построи Кедрон и да укрепи портите, а също и как да воюва с народа. Сам пък царят се спусна подир Трифона. Кендевей дойде в Иаминия и почна да предизвика народа на бой, да нахлува в Юдея, да пленява народа и да убива. Той построи Кедрон и разположи там конница и войска. Тъте, като излязат оттам, да обикалят юдейските пътища, както му бе заповядал царят. Глава 16. Йоан се върна из Газара и разказа на баща си Симона това, което Кендевей вършеше. Тогава Симон повика двамата си по-стари сина Юда и Йоан и им каза: «Аз, моите братя и домът на баща ми воювахме против враговете на Израиля от младост до днес, и много пъти с нашите ръце успешно спасявахме Израиля. Но ето аз устарях, а вие, по Божия милост, се намирате в цветуща възраст. Застъпете моето място и на брата ми, идете и се сражавайте за нашия народ, и небесната помощ да бъде с вас». И избра Симон из страната 20 000 войници и конници, които тръгнаха против Кендевея и пренощуваха в Модин. Като станаха сутринта, излязоха на равнината, и ето насреща им многобройна войска, пеши и конни, между тях имаше поток. И дигна се той, Йоан, против тях, сам и народът му, и като видя, че народът се бои да мине потока, мина пръв, видяха това войниците и минаха след него. След това той раздели народа, като тури конницата между пехотата, а неприятелската конница беше твърде многобройна. Щом затръбиха със свещените тръби, Кендевей удари на бяг и войската му. От тях паднаха много ранени, а останалите избягаха в крепостта. Тогава биде ранен Юда, брат на Йоана, но Йоан ги гони, докле дойде в Кедрон, който Кендевей бе построил. Те побегнаха в кулите, които се намираха в областта на Азот, но Йоан запали с огън кулите и загинаха от побегнаните до 2000 мъже. След това той се върна с мир в юдейската земя. Птоломей пък
син на Авува, биде поставен началник на Ерихонската равнина и притежаваше много злато и сребро, защото беше зет на първосвещеника. Но сърцето му се възгордя и той поиска да завладее страната, като замисляше чрез коварство да погуби Симона и синовете му. Междуто и Симон, като посещаваше градовете на страната и се грижеше за нуждите им, дойде в Ерихон. Сам той и синовете му Мататия и Юда, 177-та година в 11-тия месец, това е месец Сават. Синът на Авува с коварство ги прие любезно в неголемата крепост, която се нарича Док, от него съградена, и направи им голям пир. Там бе скрил мъже. И когато Симон и синовете му се опиха, стана Птоломей и тие, що бяха с него, взеха оръжията си, и като влязоха при Симона във време на пира, убиха него, двамата му сина и някой от неговите служители. Тъй извърши той голямо вероломство и отвърна зло за добро. Птоломей писа за това до царя и поиска от него да му прати войска на помощ, а той да му предаде страната и градовете. В същото време той прати в Газара мъже да убият Йоанна, а до хилядоначалниците прати писма да дойдат при него, за да им даде сребро, злато и подаръци, а други прати да завладеят Йерусалим и храмовата планина. Но някой се затече при Йоанна в Газара и му извести, че баща му и братята му са погубени, че Птоломей пратил да убият и него. Като чу това, Йоан се доста смути. Той хвана мъжете, които бяха дошли да го погубят и ги уби, защото бе узнал, че искат него да погубят. Другите пък Йоанови дела, войните му, мъжествените му подвизи, славно извършени, съграждането на стените от него и другите му дела, ето те са описани в дневника на неговото първосвещенстване от времето, когато той стана първосвещеник след баща си.